Съдържание. Изначалният гносис. Материята е зло. Времето е зло. Богът създател. Създаването на света. Създаването на човека. Непознаваемият Бог. Тяло, душа и дух. Трите вида човек. Потисникът Сатана. Освободителят Луцифер. Змията на спасението. Безсмъртният Каин. Плановете на Бога Създател. Смърт и превъплъщение манвантари и пралаи. Великата конспирация. Светлина и мрак. Черната и бялата ложи. Бунт и противопоставяне. Гностическото посвещение. Истинското освобождение на духа. Изначалният гносис. Изначалният гносис е познание, мъдрост. Това е значението на думата гносис – знание. Но тук нямаме предвид просто какво и да е знание. Гносисът е едно много специално знание. Това е знание, което причинява велика трансформация в онези, които го приемат. Знание, способно ни повече, ни по-малко да пробуди и да освободи духовно тези, които го освояват. Това е неговата цел – да хвърля светлина върху състоянието на човешките същества, да се опитва да пробуди човека и да му помогне да избяга от затвора, в който той се намира това е причината защо това знание е било непрекъснато под атака в течение на цялата история и защо това е знание, считано за опасно за религиозните и политически авторитети, които управляват човечеството от сенките. По тази причина, гносисът винаги е оставал скрит. Гносисът е тайно знание, достъпно само за онези, които заслужават да го притежават различните религии през историята са се опитвали да държат човека невеж за това знание, за този тип познание, наречено гносис. Сега ние ще открием защо. Това, което наричам изначален гносис, е чистата форма на гносиса. Тя е винаги същата и никога няма да се промени, докато духовната ситуация, в която човекът се намира и всичко онова, което наричаме творение, или свят не се промени. В няколкото случая в миналото, когато изначалният гносис е бил излаган открито, това не е било в неговата чиста форма, но той е бил адаптиран към културните и историческите особености на времето и мястото. Въпреки това, изначалният гносис винаги е бил зад почти всяка теологическа и философска система, която е била заклеймявана като еретическа, забранявана, преследвана и принуждавана да стане окултна. Чрез изучаването на това забранено знание е възможно да се възстановят фрагментите, необходими за реконструирането на онова цяло, което е изначалният вносис. А ако това знание бъде открито и записано, това би било една много могъща и обезпокоителна книга. Тя би била най-опасният текст в света, способна да пробуди и освободи онези, които я четат и изучават. Такава една книга би била странен предмет в този сътворен свят, нещо, което не е било изработено тук, а идващо от някъде другаде, от един друг свят, напълно различен от този. Тя също така би била способна да оцелява от пламъците, а също и от времето. В тази книга ще се опитам да се придържам до толкова близко, доколкото е възможно до онова, което е било и е изначалният вносис. Гностическото познание в неговата чиста форма. Материята е зло. Всички религии твърдят, че материята е добро, светът е добър. Той е бил създаден от Бог. И че Бог е справедлив, Бог е добър и е създал нещо добро за човека. Затова Библията казва, и Бог каза, да бъде светлина, и биде светлина. И Бог видя, че светлината е добро изначалният гносис, който можем от сега нататък да наричаме просто гносис, с главна буква, за да го различаваме от другия лъжлив гносис, който се е появил в хода на историята, твърди обратното. Материята е зла и нечиста. Материята е затворът на духа. Този материален свят е адът. Материята е зло, а ако материята е зло, то следва, че нейният създател също е зъл. За гностиците материалният свят. Този свят е бил създаден не от един добър или справедлив Бог, а от един създател, Сатана. Материята е нещо сатанинско, следователно който и да е създал, трябва също да е бил едно сатанинско същество. Времето е зло. Библията не казва така, но времето е започнало с големия взрив. В самото начало на творението, когато Бог е казал, да бъде светлина, тези три думи не биха могли да бъдат изречени, ако времето не е съществувало. Времето е било създадено от Бога Създател, когато Той е създал светлината. Първата голяма експлозия и разширението на Вселената не биха могли да съществуват без време. Времето и пространството са били създадени заедно и по този начин те са неразделими времето е диханието на Бога Създател. И цялото негово творение, разширението на свелената, еволюцията на видовете, постепенното развитие на неговия план, не биха могли да се явят без време. Според гностиците времето дихание на Бога, Създател е също така сатанинско, както и материята, и също толкова сатанинско, колкото и самият Бог Създател. Богът Създател. През първите столетия на нашата ера много от гностическите секти разглеждали Бога-създател не като добро или справедливо същество, а като сатанинско такова. Мнозина от тях го уподобявали на сатана. Густаво Адолфо Бекер разказва в един от своите разкази как Богът създател Брахма създавал световете като мехури и как той експериментирал с тях, като понякога те се оказвали добри, а понякога не. Богът Създател не е напълно съвършен Бог, но очевидно е доста несръчен. Има светове, които се оказват лоши и той трябва да ги разруши. Има светове, които се оказват по-добри. Той опитва, упражнява се, създава чрез проби и грешки. Библията казва, Бог каза, да бъде светлина. И биде светлина. И Бог видя светлината, че тя беше добро. Как? Не е ли знаел? Не е ли знаел той, че тя е била нещо добро? Ето защо гностиците казват, ние сме изправени пред един създател, не веж за последиците на своето творение. Също така Богът Създател винаги твърди, че Той е единственият. Той не просто го казва веднъж, Той го казва през цялото време, Той постоянно повтаря аз съм единственият Бог, няма никакъв друг Бог. Аз, вашият Бог, съм единственият и така нататък. Ние всички знаем, че когато някои хора повтарят едно и също нещо отново и отново, това е защото те не са сигурни в това, което казват, поради което и трябва да го повтарят толкова често. Гностическата интерпретация на това е, че Създателят подозира, тъй като не е съвсем сигурен, че има един друг Бог. От него. Един бог, безкрайно по-висш от него, много по-велик, далеч по-важен от него, и че това е което той се опитва да скрие, непрестанно повтаряйки: Аз съм единственият, няма друг бог. Несъмнено този бог-създател е Създателят на света, на всички светове, планетите, Вселената, материята и времето. Той е отговорен за това, което физиците днес наричат Големия взрив. Всичко, което се твърди от съвременната физика, че всичко е започнало с една голяма експлозия, един проблясък на светлина, съвпада с повечето от митовете на всички религии относно сътворението на света. Първо Бог създал светлината, сетне той създал различните други неща, докато успял да създаде животните и накрая човека. Всички тези митове в Библията и другите религиозни книги се съгласуват с съвременните заключения на физиците и биолозите относно сътворението на света и човека. Разбира се, това творение е пълно с грешки и е несъвършено. Ако този свят е несъвършен, ако материята е несъвършена, или ако всичко, което съществува във Вселената е несъвършено, то е защото създателят на всичко това е едно несъвършено същество. В наши дни един гностик би казал, например, динозаврите са били една глупава идея. Това е било грешка и създателят е трябвало да ги премахне, да ги унищожи до един и да започне отново с друг експеримент, докато накрая успял да направи нещо, от което да е доволен, защото Богът Създател има планове. Понататък ще видим за какво се отнасят те. Физиците сред които Алберт Айнштайн, също твърдят, че Вселената не е нещо безкрайно, а е като един вид мехур, в който се съдържа цялото творение. Вселената е крайна, твърдял Айнштайн. Това творение е ограничено, то е като голям мехур, в който се съдържа всичко, сътворено от Бога Създател, и ние не знаем какво съществува отвъд това. Гносисът твърди, че знае, както сега ще видим. В свещените книги на различните религии, за които се казва, че са били вдъхновени от Бога Създател на Вселената, са разказани факти и подробности, които показват, че Богът Създател е едно несъвършено и не напълно добро същество. Понякога той се описва като отмъстителен, злобен, арогантен, несигурен и нерешителен. Един Бог, който обича жертвоприношенията и геноцида, извършвани в Негово име, и който заповядва на хората да убиват другите, а тяхното имущество – земя, хора и добитък да бъдат отнемани. Той дава заповеди да се избиват не само неговите врагове, но също техните жени, деца и животни. Един бог, който извършва геноцид. Този бог изисква жертвоприношение в свое име, тъй като той обича миризмата на изгорената плът на жертвите, принасени на отара. Това е Богът, който е причинил потопа. Колко много стотици хиляди хора са били удавени в потопа. Така се разказва в Библията и другите предбиблейски текстове, като например този за Вавилонския потоп. Той има вкус към жертвоприношенията на хора и животни и към проливаната кръв на неговите врагове. Той обича да бъде почитан и боготворен, да се страхуват от него, да му служат и да му се подчиняват той обича храмовете, издигнати в негова чест, ритуалите, заповедите, изпълнението на неговите повели и молитвите, отправени към него. Той обича болката, изпитвана от всички живи същества, мъчението и страданието. Древните гностици го наричали Елдабаот, което означава син на хаоса. Понякога той бил наричан Саваот, богът на усилието. Наричали са го също така Космократор или Великия Архонт, създателя и уредника на материята. Но името, най-често давано му от гностиците е Демиург, гръцката дума за създател. Без съмнение, това висше същество не може да бъде добро и през историята у които са твърдели това, естествено, са били преследвани или са заплатили с живота си за дързостта да кажат това, което за тях е било истината. Едно висше същество, което обича войните си на убийството, и което повелява гениталното усъкътяване на момчетата, не би могло да бъде добър бог. Затова гностиците го уподобявали на Сатана. Те го считали за създател Сатана. Сега знаем каква ще да бъде съдбата на гностиците, техните доктрини и книги. Те били изгарени и унищожавани. Такава е съдбата на така наричаните еретици, както те са били заклемянави в хода на историята този свят, сътворен от Бога Създател, принадлежи единствено на Него. Всички физически същества в този свят реагират на Него, почитат Го и боготворят. Разбира се, доктрините, които описваме, са обречени на преследване за винаги и няма да имат голямо влияние. Нито биха се радвали на голям успех. Само едно храбро мълцинство може да изучава, интерпретира или поддържа тези древни и вечни гностически идеи и те несъмнено се намират на вражеска територия. Но гносисът винаги присъства в този чужд свят, на който той не принадлежи. И тази гностическа мисъл, противоположна на всички конвенционално установени идеи, е най-преследваната и най-отхвърляната от всички. Има теми, които не бива да бъдат засягани, неща, които не бива да се казват – книги, които трябва да изчезнат, тъй като ние живеем в един свят, в който имаме единствено свободата да кажем, че 2 плюс 2 е 4. Този свят е вражеска територия за гностика. Един гностик ще може да се появи, да каже нещо и бързо да изчезне, тъй като цялото творение автоматично ще се обърне срещу него. Колко години наред е могъл да пророкува Исус Христос според християнския мит? Само три. Но за тези три години е била формирана една успешна религия, която по-настоящем е позната на Земята от години. Казахме, че този свят е вражеска територия за гностика, защото целият този материален свят и всички същества, които го населяват, са направени от материя и са поклонници на материята. Те принадлежат на материята и защитават материята и нейния създател те не могат да си представят нищо друго. Всички онези, които се противопоставят на материалния свят и на Бога Създател, са опасни и трябва да бъдат унищожени. Затова гносисът е схващан като нещо немислимо и ужасно, което трябва да бъде премахнато. Гностиците са представили Бога, Създател като нещо ужасно, придобиващо формата на октопод или влечуго, понякога с глава на прасе, глиган или магаре. Ето защо някои религии забраняват яденето на тези животни. Той също така е бил представен като нещо подобно на демиургичния бафомет на тамплиерите и последователите на някои масонски секти. Някои гностици са представили Бога Създател и като голям многоок глиган, полузаспал, който издишва дъха на времето, понеже, както казахме, времето е дъха на този Бог Създател. Несъмнено този свят не е добър животните трябва да се разкъсват и убиват едно друго, за да могат да ядат и оцеляват. Човешките същества трябва да се мамят помежду си във всички сфери на живота, за подобрят положението си, да се конкурират, за да оцеляват по-добре. Тревопасните животни трябва да унищожават растенията, които също са живи същества. Всичко постоянно разрушава себе си и другите. И се намират такива, които наричат това съвършенство или съвършено равновесие. Невероятно! Това е ад. Той не е съвършена система, или дори една добра такава. Това е система, в която всеки трябва да разрушава нещо друго, за да може да оцелее. Това е сътворената система, това е светът, създаден от едно висше същество Богът Създател или Демиурга. Създаването на света вече видяхме, че гностиците твърдят, че демиургът или богът създател е едно доста несръчно и невежо същество, че той игнорира последиците, които ще има всяко едно от неговите творения. Той изпробва нещата, напредвайки в своите творения чрез опитвания и грешки. Ние също така сравнихме митовете за създаването на света с големия взрив на съвременната физика. Има една необикновена книга, написана от Оскар Кис Маерт с заглавие Началото беше краят, в която ясно е изложен паралелът между книгата Битие на Библията и съвременната физика, двете становища, бидейки в съвършено съгласие. Гностиците, например са казвали, че този Бог е един бог, който се уморява, който има нужда да си почине на седмия ден. И поради това, той не може да бъде абсолютно съвършен бог гностиците винаги са твърдели, че Вселената е създадена от един демиург, един извратен и зъл създател. Те винаги са се очудвали, защо Вселената е толкова несъвършена. Сякаш тя е била създадена от едно също толкова несъвършено същество. Тя е била направена по негово подобие и образ. Друго интересно нещо във връзка с митовете на различните религии е, че Създателят не твори сам. Той казва – Нека направим. Все едно е имало множество създатели, които работят заедно. Да направим това, да направим онова. Библията казва: Да направим човек по наш образ и наше подобие. Нас, наше. Защо? Кои са другите? С кой друг е създавал той? Свети Августин в своето съчинение за Троицата изкусно и остроумно го казва много ясно на едно място. Създателят казва: Нека направим в множествено число, понеже той говори за трите божествени лица Отеца, Сина и Светия Дух които са три и все пак едно в същото време. Ето защо Богът говори в множествено число. Августин повече не се връща към тази тема. По този начин той урежда въпроса веднъж и завинаги. Според гносиса, Демиургът не е сам в своята работа на материално създаване, оформяйки различни светове, еволюционни процеси, същества и вещи. В Индия, например, тези се наричат Дева, строящите Дева. Това са ангелите, които помагат при създаването. Те са по-низши от Бога Създател, но са заедно с Него и му помагат. Богът Създател е разпределил множество задачи на творящите ангели. Така се е вярвало в древен Вавилон и в религиите на Древния изток. Неизброими творящи ангели помагат на Създателя да развива своя план в материалния свят или, както гностиците биха казали, в свят на материята, който той създава и оформя. Богът Създател е този, който ръководи – но той разчита на една армия от помощници, от строящи ангели-демони, които го подкрепят в неговото сътворение и изпълняват неговите заповеди. Ето защо в Бития създателят е наречен Елохим. Библейската история започва така. Берешит бара Елохим, защото Елохим на иврит е множествено число и означава богове, господари. Гностиците изтъкват, че тези богове са демиургът, и неговите строящи ангели-демони, които в огромен брой милиони му помагат в неговата работа на сътворяването. Дори в онези системи на мисълта, които се противопоставят на гносиса, тези, които разглеждат създаването на света като нещо хубаво. Ние чуваме да се споменават тези строящи помощници и техните иерархии, в които те са разделени според функции им. Съществуват съвременните осовски текстове, като например тези на Блаватска и Бейли, в които можем да намерим повече информация за техните имена и длъжности. Регентът на Земята, например, е Санат Комара. Разместването на две букви ни дава неговото истинско име – Сатан Комара. Име, което е едвам прикрито, тъй като човешките същества все още не бива да узнават истината или бъдещето, което Създателят е подготвил за тях. По-добре е в такъв случай името на този персонаж да не бъде широко известно. За сега, човечеството все още не е готово за новината, че планетата Земя има регент, който е един сатана. Един сатана по-ниж спрямо другия. Големия, главния, най-важният в тази сътворена материална система, тази крайна вселена, ограничена и изпълнена с несъвършенства, която той е успял да създаде в гностическите митове тези сатанински конструктори, които помагат на Демиурга, са изобразени като чудовища – създаването на човека. Почти всички религиозни митове разказват, че човекът е бил сътворен от Бог от земна прах. Библията ясно казва «И Господ Бог оформи човека от земна прах и вдъхна в ноздрите му диханието на живота и стана човекът жива душа». Тук се казва, че Богът е създал тялото – и душата на човека. Една физическа материална част, тялото от прах и една жизнена част, диханието на Създателя, което ние наричаме душа. И тъй, ако човекът беше само тяло и душа, той би бил като всяко друго животно. Малко по-интелигентен от другите, може би, но отвътре той би бил повече или по-малко същия като животните. По-късно ще видим, че след така нареченото падение, човекът, такъв, какъвто го познаваме днес, е нещо повече от тялото и душата. Макар Бог да е създал тялото и душата, съществува и нещо друго. Съществува един несътворен дух, който не е създаден от Бога, който е бил пленен, затворен в душата на човека. Библията не казва така, защото Библията говори за това, което е създадено от Бога, а Бог е създал тялото и душата но гностиците твърдят, че човекът има тяло, душа и дух. Откъде е дошъл този дух, несътворен от Бога Създател? Защо той е там? Това е един от следващите въпроси, които ще разгледаме. Човекът в Едем, този рай, в който Богът го е поставил, не е знаел кой е, а само е изпълнявал заповеди. Например, той назовавал животните, бидейки един вид администратор или представител на Бога Създател. Там, в този рай, който Богът бил направил за него, той бил като заспал, без да знае кой е или откъде е дошъл. Човекът осъзнал кой е открил себе си едва след онова, което било наречено грях, неподчинението, когато той изял забранения плод и бил изгонен от рая ние ще разгледаме и това по-нататък. Казахме, че Бог е създал тялото и душата. За гностиците всяко творение е сатанинско, зло и произлиза от сатаната създател, сатанинския демюрк. Така не е само тялото, но също и душата на човека е нещо зло и сатанинско. Непознаваемият Бог за гностиците съществува един друг Бог, повиш от този, който е създал света и човека. Богът Създател не е единствения Бог. Над него има друг Бог, безкрайно повиш и по-съвършен. Този Бог, непознаваем за човека, е отвъд това пъклено и нечисто творение. За човека е невъзможно да намери този Бог чрез своите тяло и душа, каквито те са несъвършени и сътворени. Единствено човекът, който се е освободил напълно от това, може да има най-слабата идея или проблясък на интуиция за онова, какво представлява този Бог, който е отвъд тази крайна и ограничена Вселена, древните гърци го наричали Агностос Теос, непознатия Бог. За гностиците този Бог е не толкова непознат, а по-скоро невъзможен за познаване – непознаваем, най-малкото в нашата обичайна форма на битие в този свят. С тялото и душата ние не можем да имаме и най-малката представа за това, какво представлява този Бог, който е отвъд цялата тази система и е безкрайно повиш от Бога Създател. Един Бог, невъзможен за познаване с това тяло и душа от тази Вселена, сътворена от материя и време този Бог не принадлежи на материалната плоскост, а на една антиматериална такава. Той антиматериален Бог, който се отвръщава от тада на сътворената материя, който в нашето настоящо състояние на битие ние не сме способни да познаем, нито дори да си представим. Той е мистерия за нас. Този непознаваем Бог е като непостижим и неописуем огън. Той е истинския Бог. Но този истински бог обикновено е отвъд нашия досек. Той не може да се прояви или действува в тази нечиста и несъвършена вселена, в тези пъклени измерения на сътворената материя и времето. Единствено в изключителни случаи непознаваемият бог може да проникне в тези измерения чрез един от своите посланици за да направи като цяло една малка промяна и то с цената на голяма саможертва. Това става само в много редки случаи, имайки предвид какви са условията тук, в този материален ад – тяло, душа и дух. Според гносиса човекът е образуван от три субстанции, три елемента – тялото, душата и духа. Ние видяхме, че тялото и душата са били сътворени от Бога Създател той направил тялото от пръхта на земята и му е дал душа, чрез вдишването на своето дихание в носа на човека. Тялото, както и душата, е било направено от демиурга или Бога Създател. Но съществува и един друг елемент в човека, който е несътворен, който Богът Създател не е направил. Един елемент, който идва от друг свят, друго царство, от непознаваемото царство на антиматерията, което в нашето нормално състояние ние не можем дори да си представим. Тази изкрица антиматерия, без която никое човешко същество не би еволюирало, за да стане това, което е днес, е духът. Без него никое човешко същество никога не би се отличавало от обикновеното животно. Тази особена искра, несътворена, божествена, идваща от непознаваемото царство, се нарича от гностиците дух според гносиса този дух, който не принадлежи на този свят, е бил измамен и вързан към пъклената материя, за да бъде употребяван, да бъде използван като движеща сила на материалната еволюция. Една несътворена искра е била пленена във всеки човек, за да задействува този еволюционен процес, който фигурира в плановете на Бога Създател божествените духове са употребявани за прогреса на еволюцията върху тази плоскост на нечистата материя. Духът, образуван изцяло от антиматерия, е пленен окован, затворен в този ад и претърпява едно мъчение, каквото ние не можем да си представим. Това е една от най-жестоките форми на мъчение, които съществуват – да бъде окован в този отвратителен свят на материята, към това сътворено уродство, което ние наричаме тяло душа на човека. Духът е окован против неговата воля и е употребяван във всяко човешко същество, за да напредва неговата еволюция, така че плановете на Бога Създател да бъдат осъществени. За духа това е една непоносима агония, затворен против своята воля в един свят, който за него е чужд и нечист, бидейки употребяван като заменима вещ, за да се осъществява един безумен план. По-късно ще разгледаме това по-подробно. С други думи, духът – несътворената антиматериална искра, произлизаща от непознаваемото царство – е затворен, бихме могли да кажем, в един мехур от сътворена материя и е окован там, распнат в материята. Гностиците твърдят, че ако духът не е бил използван, Човекът никога не би престанал да бъде човекоподобна маймуна. Той никога не би еволюирал такъв, какъвто е. Ние можем да видим колко бързо е еволюирал той само за няколко хиляди години, в противовес на милионите години, през които е съществувал, бидейки не поразличен от една маймуна. Такава е мощта, която духът придава на този сътворен урод, наречен тялодуша. Този дух е вързан за душата. Ако човек умре, Душата ще напусне тялото и ще вземе със себе си духа, който е вързан за нея. Духът не е вързан за тялото, той комуникира с тялото посредством душата и неговата връзка е с душата. Душата е диханието на Бога, създател в човека, което го е превърнало в жива душа. Душата е животинския аспект на човешкото същество. Тя не е нещо безкрайно по-висше, каквото е несътворения дух. Съществува едно голямо объркване по тези въпроси. Ето защо с това описание на гностическите идеи ние изразяваме една гледна точка, по-различна от обичайната, така че всеки да може да има поне възможността да може да избере нещо, което е действително твърде различно от другите. Духът е в този свят, но той не му принадлежи. Той не принадлежи на този иллюзорен свят на материята и времето. Можем да заключим, че ако тази изкрица от антиматериален огън, духът – би могла да се освободи от затвора, неговото държание в този свят би било крайно агресивно. Първо, защото бидейки антиматерия, той се отвръщава от материята. И второ, понеже е бил изкусно пленен и окован против своята воля за хиляди години. Естествено е тогава, че на едно абстрактно ниво на разсъждаване, ако този дух би могъл да се освободи, първото нещо, което би направил, е да руши. Да унищожава всичко, което го заобикаля в този нечист свят, сътворения свят, материалната вселена на Бога Създател. Този дух не е зло същество, но това би било нормалното поведение на някой, който е бил хвърлен в затвора несправедливо и против своята воля. Измамен и против волята си, както казват гностиците. Затворен в един свят, на който не принадлежи, в един сатанински свят на материята и времето. Един интересен факт е, че в началото на християнството съществуването на тези три същности в човека тялото, душата и духа е било приемано. Свети Павел, например, се е съгласявал с това. Свети Августин също. По-късно това било изгубено по време на съборите и решенията на папата и римската църква. Останало е това, което ни е известно по-настоящем тяло и душа. Сега би изглеждало, че душата е единственото божествено същество в човека и че няма нищо друго. Какво се е случило с духа? Той е изчезнал. Поразително е това, че се е случило така. По-късно ще се върнем отново към този въпрос. Трите вида човек. Казахме че човешките същества са съставени от тяло, душа и дух. Ще имаме следователно три различни вида човек според това, от кой аспект той е най-силно повлиян, тялото, душата или духа. От древни времена човекът е бил категоризиран от гностиците по този начин, в термините на физичното, психичното и духовното. Тези категории са били употребявани също и от Свети Петър Катарите, например, също са разделяли човека на три различни типа Земен, ако е управляван от тялото, Психичен, ако е управляван от душата, и Духовен, ако е управляван от Духа. В едно от гностическите съчинения, открити в Нак Хамади, наречен Тричастния трактат, откриваме същата диференциация на човека в Материален, Психичен и Духовен. Юлиус Севола в своята книга за тантрическата йога, Основана се на древните индийски традиции, класифицира човеците в три типа, имащи същите характеристики, както виждаме тук: пасу, вира и дивя. Пасу означава животно и се отнася към човека животно, о когото доминират тялото и неговите инстинкти. Вира е войнат, който се стреми да се пробуди. Той е до известна степен объркан, но се бори за да се освободи от този материален свят и да реализира своя дух. И накрая Дивя е третият тип човек, чийто дух вече е бил освободен и властвува абсолютно. Съвършеният човек се намира в тази група – потисникът Сатана. Човекът в своето нормално състояние е изгубен, объркан, сънлив, без да знае кой е, откъде идва или на къде отива. Той не знае какво би трябвало да направи и се намира в състояние на обърканост, подобно на мъгла или полусън. Когато говорихме за Създателя на света, ние казахме, че за гностиците Създателят Демиурга, Твореца на материята, Вселената и човека, може да бъде уподобен на Сатана, тъй като материята е сатанинска, цялото творение е сатанинско и Създателят е сатанинско същество. Този Създател потиска човека. От самото създаване на човека, той го е принудил да изпълнява неговите заповеди и да се подчинява на неговите предписания и повели. Този създател иска човекът да му се подчинява, да го боготвори, да се страхува от него и да го почита чрез жертвоприношения и ритуали. Той иска да наложи на човека своите потиснически правила. Той иска човекът да му се подчини и да се отрече от своите желания, които доста често са желанията на неговия дух на това духовно аз, което човекът, макар и да игнорира, носи в себе си. Според Гносиса, Създателят има план за своето творение, което е причината той да създаде Вселената и да постави човека в нея. Той има план, който иска да осъществи и се нуждае от човека, за да го направи. Той има нужда обаче човекът да действува в съгласие с неговите заповеди, тези на Създателя, а не според желанията на Духа. Демиургът не позволява духът, окован в душата на човека, да се проявява. Той иска човекът да действува чрез своята душа, а не чрез своя дух. Затова е необходимо да потиска човека, да го заплашва и безпокои. Той е един Бог, който напълно потиска своите създания. Освободителят Луцифер Гностическите митове разказват, че Луцифер е посланникът на непознаваемия Бог. Ние казахме, че този Бог, най-великият, недостижим и непознаваем, не може да проникне в тази ограничена Вселена от нечиста и сатанинска материя. Но според тези митове, той може да изпрати някого Луцифер само с една върховна саможертва би могло едно невероятно духовно и чисто същество от антиматериален огън да проникне в пъкления свят на тази Вселена. Според гностическите легенди и митове Великият непознаваем Бог изпратил Луцифер, ангел от неописуем огън и светлина, да покаже на човека светлината и да му помогне да се пробуди и да види своя истински происход, происхода на своя дух който е бил перверзно затворен в тази нечиста материя, наречена тяло-душа. Той е едно несътворено същество, дошло в сътворения свят, за да донесе светлината, освобождаващия гносис, спасителното знание, което може да пробуди човека и да му помогне да освободи своя затворен дух. Знанието, което му позволява да узнае кой е в действителност, защо е тук в този свят и какво трябва да направи, за да се освободи и да реализира своя дух. Който принадлежи на един друг, несътворен и непознаваем свят. Казахме, че Луцифер е дошъл в света, за да пробуди човека, да му помогне да си припомни своя божествен происход, божествения происход на своя дух, да му помогне да се освободи от тялото и душата, в които е пленен, и от сътвореното време и материя. Гностиците считат, че библейският мит за сътворението може да бъде обяснен последния начин. Сатаната създател на света пленил Адам и Ева в този окаен свят. А Луцифер, под формата на змия им предложил забранения плод на спасителния гносис и им показал, че създателят ги заблуждава. С други думи, създателят казал на човека. Но от дървото на познанието на доброто и злото да не ядете, защото в деня, който ядете от него, със сигурност ще умрете. От друга страна, змията казала, Вие няма да умрете защото Бог знае, че в деня, в който ядете от Него, очите ви ще се отворят и ще бъдете като Бог, познаващи доброто и злото. Библията продължава. И очите на двамата се отвориха. Тя не казва «умряха», а казва «очите на двамата се отвориха», както е казала змията. По-късно Създателят казва «И сега човекът стана като един от нас, познаващ доброто и злото». Създателят е излъгал. Той казал, че човекът ще умре, ако яде от плода, но човекът не умрял. Змията е казвала истината. Самият създател накрая се е съгласил, че змията е била права. Поточно гностиците наричат Демиурга лъжец, а също и плагиатор. За тях цялото творение е един неуспешен опит на Демиурга да имитира непознаваемия свят. Така те считат, че самата Библия е пълен плагиат основаващ се предимно на предбиблейските вавилонски и египетски текстове. Гностиците вярват, че тази змия, Луцифер, е освободителят на човека и света. Той е мъдростта, освобождаващият гносис, който пробужда човека и го спасява. Разбира се, този посланик на непознаваемия бог Луцифер е противник и враг на създателя на света. Гносисът твърди, че създателят иска да задържи човека в плен на тази ограничена – Ниша и нечиста сфера. Той също така е забранил на човека контакта с висшия свят, представен в библейския мит от плода, от дървото на познанието за доброто и злото. Но Луцифер, ангелът на светлината, направил велика саможертва и се спуснал в този сатанински ад, за да даде забранения плод на гносиса на човека и отворил неговите очи, така че той да може да си припомни своя божествен происход и своето превъзходство по отношение на Създателя гностиците считат, че преди идването на змията в рая човекът е бил в състояние на невежество и е бил сляп за своята реална ситуация. Те твърдят, че Адам и Ева са били в състояние на робство, докато змията Луцифер не отворила очите им и им дала да ядат от плода на познанието, което ги накарало да си припомнят своя божествен происход и да осъзнаят ситуацията, в която са се озовали. Разбира се, създателят изгонил Адам и Ева от този рай, в който ги бил поставил, тъй като той иска от те да отразяват Него и да бъдат подобни на Него според Неговия образ и подобие, и да изпълняват Неговите предписания, така че да бъдат като Него, а не като непознаваемия Бог. Той иска духът да остане спящ, така че той да може да се възползва от Неговата енергия, като му пречи да се проявява в човека и света. Луцифер, освободителят на човека и света, е бил наричан също Абадон, изтребителя но изтребител на какво? Изтребител на материята, защото той се отвръщава от този сътворен свят на материята и времето. Той би се проявявал като враждебна антиматериална сила, крайно агресивна, защото той мрази всичко, което е било сътворено, както мрази също тялото и душата на човека, тъй като принадлежи на несътворената плоскост на непознаваемото. Той е изтребител но изтребител на материята, на нечистото. Такава е гностическата легенда за Луцифер. Сега можем да продължим да описваме какви несътворени същества съществуват в този сътворен свят. Първо, непознаваемият Бог, който не е в този свят, но който може да проникне в него с една малка частица от себе си, един посланик. Този посланик е също така несътворен, не бидейки сътворен от Създателя. Второ, затворените духове на човеците, които също принадлежат на непознаваемия свят, на несътвореното и вечното. Според Гносиса, всички живи същества притежават един несътворен духовен елемент, окован в техните души – духа. Духът, затворен в човека, е изцяло по-виш от този на животните, растенията и другите живи същества. Разликата между човека и другите живи същества е много голяма, каквато е и разликата между духовете, затворени в тях. Духовете на човешките същества са от една възвишена духовна категория. Трето. Една друга несътворена същност, поставена на тази сътворена плоскост, е Спасителното и Божествено познание на Гносиса. Знанието, което е дошло отвън и което не е било произведено в този свят. Змията на спасението. Казахме, че според гностическата интерпретация на книгата Битие, Богът Създател е затворил Адам и Ева в един свят на страданието и им е дал робска душа. Библията разказва, че след изяждането на забранения плод Адам и Ева се скрили засрамени от грешката, която са направили. Бог дошъл в Рая и повикал Адам с думите Къде си? Той изглежда действуващ като господар, който вика слугата си. Когато не го намерил, изглежда е казал «Къде си?» «Къде си се скрил?» «Какво си направил?» «Защо не работиш?» Този Бог Творец е създал Адам и Ева неспособни да различават доброто и злото, несътвореното царство и сътвореното той също така ги създал невежи относно техния происход и тяхната съдба. Защо ги е създал такива? Според Гносиса, създателят не е искал човекът да знае своя истински происход. Този свят е бил създаден против волята на непознаваемия Бог и това е нещо, което създателят не е искал човекът да узнае. Той не е искал хората да познават духовната ситуация, в която живеят, кои са или защо са били създадени. Той искал те да останат невежи и все още иска това до ден днешен. Ето защо той им забранил да ядат от дървото на познанието. Защото то щяло да отвори очите им, да ги пробуди и да ги накара да видят кои са и откъде са дошли ситуацията, в която се намират и какво трябва да направят. То щяло да ги накара да осъзнаят, че Едем не е бил рай, а точно обратното. В своята книга Франк «Масонството» отец Леон Мерен описва гностическите интерпретации на земя рай и змията от книгата Битие, като се очертават следните идеи. Яхова не иска човекът да знае своя происход или своята велика съдба. Той забранява всякакъв контакт с висшия свят. Той иска човекът да бъде отражение на него, на Създателя, а не отражение на Върховния Бог. Но човекът се пробудил и познал доброто и злото. Как е успял той да направи това, змията на изкушението в Едем му дала да изяде забранения плод, който отвори очите му. Според гностиците, тази змия е Луцифер, посланика на светлината. Това е значението на думата Луцифер носител на светлина. Луцифер приел формата на змия, за да пробуди човека. Той е посланник на Върховния Бог, непознаваемия Бог. Той е посланник на истинския Бог, който е дошъл в този несъвършен, неадекватен и окаян свят, за да пробуди и освободи човека, да му покаже неговата истинска ситуация и каква би могла да бъде неговата велика съдба. По тази причина, онези, които следват заповедите на Бога Създател, считат змията за нещо зло и сатанинско и в цялото това объркване я оподобяват на сатана. От друга страна, гностиците виждат змията Луцифер като спасител. Някой, който е дошъл да спаси човека, един посланник на истинския Бог. Тази змия на просветлението, която донесла гносиса, гностическата истина, която позволява автентичната и истинска природа на нещата да бъде видяна в този объркан свят, е дошла да освободи човека. Луцифер е истинският освободител на човека. Той е дошъл да освободи човека от тиранията на Яхве, от тиранията на Бога-създател. Той е донесъл истинското познание, което само по себе си може да освободи човека и да му помогне да избяга от този сатанински свят и да се завърне в света, от който е дошъл. Тази змия е за гностиците змията на спасението. Змията, която е отворила очите на човека, която му дала ябълката на освобождението, за да му помогне да се пробуди и да се освободи от този свят на страданието и на чистата материя. Създателят искал да направи човека като другите живи същества, неспособен да разграничава доброто и злото, но действията на змията го пробудили и освободили. Според гностиците това знание, този гносис, който змията Луцифер донесла на човека, несъмнено е предизвикало голям космически смут в творението. Ето колко могъщо е това знание. Гносисът причинява промени в онези, които го приемат, в онези, които го слушат, защото това не е обикновеното или общо прието знание, това е освобождаващо знание. Има една интересна книга, написана от Ернст Блох, озаглавена «Атеизмът в християнството», която дава добър синтез на целия този аспект на гностическата мисъл, аспектът свързан с змията на освобождението като посланник на истинския Бог. Гностиците от по-късните времена, в началото на християнството, които станали известни като християнски гностици или гностически християни, считали Христос за змията от книгата Битие. Това било понеже Христос, много по-късно от събитията в земния рай, също като змията, дошъл да донесе едно освобождаващо послание. Едно послание, което освобождава човека от този нечист свят. Тези християнски гностици вярвали, че именно това било знанието, което позволявало на човека да осъществи контакт с другия свят. Светът, противопоставен на Демиурга. Непознаваемия свят на истинския Бог. Христос, носителят на това послание, на този гносис – бил уподобен на змията от книгата Битие, която се завърнала на земята за втори път, за да помогне на човечеството. Първото пришествие е било змията Луцифер, а второто е Христос Луцифер. Според християнските гностици, когато Христос дошъл в света, това е било за втори път, тъй като първият път е бил в земния рай. И в двата случая това е бил в действителност Луцифер, посланикът на непознаваемото. И в двата случая познанието било същото. Гносис, който разтърсва, предизвиква промени, пробужда и освобождава онези, които го слушат. За християнските гностици, змията е Христос, Спасителят, който е идвал в този свят на два пъти. Съществува една гностическа диаграма на растната змия, прикована към кръст, която по-нататък показва гностическата идентичност на змията от книгата Битие и Христос. Има митове, които твърдят, че кръстът, на който Христос е бил разпнат, е бил направен от материала на дървото на познанието на доброто и злото. Имало е време, когато цялото това знание е било записано и предавано. Но този период продължил до покръстването на Константин и утвърждаването на Римската църква като официална религия на Римската империя. От тогава книгите и документите за гноси са били забранени преследвани и унищожавани. Много малко от тези текстове са оцелели. Ориген, например, описва една гностическа диаграма, в която може ясно да се види една змия, разделяща двата свята – сътворения свят и несътворения свят. Макар никой на не, не харесва този дуализъм, такава е реалността и тя трябва да бъде приета. Гностиците знаят, че съществува един друг, безкрайно съвършен свят, който няма нищо общо с този. Ориген успял да се добере до тези гностически диаграми и книги, до цялата тази информация, за да може по-късно да я критикува, както направили и Свети Августин, Тертулиан, Хиполит, Ириней Лионски, Епифании и мнозина други. Но днес повечето от оригиналните гностически текстове вече не съществуват, и са били унищожени. Тези критици на Гносиса са изкривили цялата информация от оригиналните гностически текстове, вземайки изреченията извън контекст, за да ги направят да изглеждат абсурдни, заедно с другите им лукави стратегии. Но нищо от тези неща няма значение сега. Изначалният гносис е винаги присъствуващ, макар и да има мнозина, които да не знаят за него. В различните обстоятелства, при които се е появявал открито в света, той винаги е бил същият гносис, макар и с различни исторически и културни конотации. Макар и забранен и преследван, гносисът никога не е изчезвал и никога няма да изчезне. Той винаги ще остане достъпен за онези, които го заслужават. Колкото повече бива преследван той, толкова повече сила придобива. Освен книгата на Блох, има и други интересни книги, които описват тези аспекти на древния гносис в които се споменава змията на спасението от Едем. Една такава книга е Адам, червеното божество от Робер Амбелен, а друга – гностиците и техните останки от Ч.У. Кинг, последната написана през Х.Х. век. Съществува един интересен фрагмент – информация относно змията от книгата Битие в съчинението «Опровержение на всички ереси», написано от Хиполит – големия гонител на гностиците. В тази книга Хиполит коментира и критикува някои от думите на Целс, които за него са ужасяващи. Те са от пасажа на Целс, в който той твърди, разказвайки за събитията в земния рай, че както създателят е проклял змията, когато тя разрушила неговите планове и провалила неговия труд, така и създателят трябва да бъде проклинан от всеки човек, който се е пробудил както Създателят е проклел змията на спасението, така и самият Създател ще бъде проклинан до тогава, докато той съществува от всеки дух, освободил се от неговата хватка. Хиполит ужасен отбелязва, че макар да е знаел, че гностиците уподобяват Бога Създател на Сатана, той никога не си е и представил, че те също така ще го проклинат. И наистина, в малкото гностически книги, оцелели от пламъците, ние виждаме, че Богът Създател понякога е наричан Сатана. Гностическата традиция нарича Демиурга Сатаната, Създателя на света и човека, Сатаната и неговите демони, Създатели на света, и Пере, Безсмъртният Каин. Всеки знае какво се е случило след падението на човека според книгата Битие. Адам и Ева били изгонени от рая и имали деца. Първо Каин и след това Авел. Всеки знае, че Бог не приел жертвоприношенията, които Каин му направил, но приел Авеловите. Тогава Каин, обзет от ревност, се нахвърлил върху брат си и го убил. Всеки знае това. Ние винаги сме мислели, колко лош е бил Каин, той убил брат си, колко ужасно. Каин бил лошият, а Авел – добрият. Това е интерпретацията, давана ни в юдаизма, християнството и исляма. Дори свети Августин в своята интерпретация на мита за Каин и Авел сравнява Каин с евреите, а Авел с Христос. Той казва, че евреите са убили Христос така, както Каин е убил Авел. Свети Августин следователно, както и всички други, предавал традицията, че Авел е бил добър, а Каин лош. В Библията това е съвсем ясно. Каин е наказан от Бог и прогонен. Това се вижда като нещо логично и нормално. Каин е лош, а Авел добър. Гностическата интерпретация, както сега ще видим, е напълно различна. Най-напред Гносисът твърди, че Каин не е бил син на Адам, а Ева е заченала първия си син Каин от змията Луцифер. Змията Луцифер оплодотворила Ева със своето дихание. С други думи, Каин не е бил изцяло човек, роден от плът. Неговата духовна природа била велика, понеже негов баща е бил Луцифер, дошлият от непознаваемия свят на духа. От друга страна, Авел е бил синът на Адам и Ева. С други думи, Авел наистина е бил роден от плата. Сега можем да видим първата разлика между двамата братя. Каин е по-виш от Авел. Каин е синът на Ева и Луцифер, посвещаващата змия от Едем. Каин е синът на духа и плата. Авел от друга страна е роден единствено от плата. Така можем да видим най-напред, че Каин не е някакъв лош човек, но в действителност той е много по-виш и по-важен от Авел. Второ, Каин, както и Авел, направил жертвоприношение на Бога Създател, за да го зарадва, предлагайки му нещата, които той харесвал. Кайн предложил зеленчуци, а Авел – животни, например овни. Според Библията, Богът Създател предпочел последните, кръвта от мъртвите животни и миризмата от изгорената плът на трупа. Библията казва, че Създателят е бил доволен от Авеловите жертвоприношения, но не от Каиновите. Излиза, че Кайн е имал малко желание да задоволява Създателя, след като му предложил само няколко семена и с не голяма почет, сякаш не е бил напълно убеден в полезността на извършването на жертвоприношение. Естествено е тогава, че Авеловите жертвоприношения били приети от Създателя, а тези на Каин – не. Каин – не. Желаял да прави жертвоприношение на Създателя поради своя происход – тъй като той бил синът на Луцифер и имал в себе си божествената искра на ангела на светлината. Ето защо той не направил подходящи жертвоприношения на Създателя и се отвръщавал да прави такива, тъй като той не е принадлежал на този сътворен свят. Авел от друга страна, чиято природа не била на дух, а на животно, направил подходящи жертвоприношения, и те били тези, които най-вече зарадвали Създателя. Една древна легенда разказва какво Авел бил казал на брат си Каин по този повод – «Моето жертвоприношение. Моят дар беше прият от Бог, понеже аз го обичам, а твоят дар беше отхвърлен, защото ти го мразиш». Сега става ясно, Каин мрази Създателя, защото той е роден от духа и неговата истинска природа е духовна казано по този начин, това става напълно ясно. Всички тези легенди и митове около книгата Битие ни казват много неща. От тях ние разбираме, че много информация е била изкривена и скрита от нас. Има други интересни неща, които Каин казал на брат си. Едно малко изречение обобщава неговата позиция. Тези думи са ключа, няма никакъв закон и никакъв съдник. Каин отрича авторитета на Бога Създател и факта на поклонението и подчинението пред Него. След това виждаме, че Каин убива брат си Авел. Това е нещо много дълбоко, тъй като то символизира това, че духът отхвърля, разрушава и убива душата. Авел, представен в Библията като чиста любов и набожност, представлява според гностиците душата на човека. Каин от друга страна представлява духа, което обяснява неговата враждебност и омраза. Враждебността и омразата са типични за духа, тъй като духът действително ненавижда този нечист свят, изпълнен с нечестни и абсурдни правила. Това обяснява съпротивата на Каин срещу извършването на жертвоприношения и неговото неподчинение на повелите на Създателя. Каин и Авел са също така противопоставени и непримирими, както са духът и душата. Душата е чиста любов, не истинска любов, а онова, което ние познаваме като любов, което вярваме, че е любов, което са ни казвали, че е любов и което в действителност е омраза. Духът е противоположното. Той е възприеман като чиста омраза, враждебност и мъст. Тъй като е окован в това сатанинско творение, то единственото нещо, което духът може да изпитва, е враждебност и омраза. Това, което обикновените хора познават като ненавист, духът, който е чиста любов, може да изпитва единствено отвращение и погнуса пред това, което в действителност е просто отпадъци. Ето защо духът иска да унищожи това сатанинско творение, защото за него творението е едно чудовищно извращение, което никога не би трябвало да възниква. Това е което символизира убийството на Авел от Каин. Чрез своите действия Каин се освободил напълно от Създателя. И от своите тяло и душа. Чрез тези действия против Бога, създател и своя полубрат Авел, той се освободил веднъж и завинаги от нисшия Бог и Неговото нечисто и дефектно творение. С тези си деяния, той се преобразил в противник, вечен враг на Демиурга и Неговото дело. Целият този епизод с Кайн и Авел такъв, какъвто е описан в книгата Битие на Библията и в легендите като еврейския мидраш сред другите, са били интерпретирани от гностиците по начин, който е напълно противоположен на общоприетата версия. Библията разказва, че след като извършил своето върховно деяние, Кайн бил проклет от Бога и прогонен от онова място. Проклет и прогонен – същата съдба като на змията от рая. Било е логично това да се случи, тъй като Каин се бил превърнал в един абсолютен противник на Бога Създател. Но освен това много повече интересни неща са се случили, които ще бъдат изтъкнати тук. Най-напред ние видяхме, че Каин е бил проклет и прогонен от Бога Създател. Това, което би изглеждало да е наказание, е точно обратното за един гностик. Да бъдеш проклет и прогонен от Създателя е чест за гностика. Това е естествената реакция на Демиурга срещу някого, който не му се подчинява и го зашлевява в лицето, срещу някой, който е станал равен или по-висш от него. Каин е в изгнание, понеже той напълно се е преобразил, успешно е прогонил себе си и сега вече не принадлежи на този свят, макар и да продължава да живее в него. Библията казва, че създателят го е проктонил, но Каин е свободен, освободен при живе. И чрез своите деяния той е проклел Създателя и е изгонил себе си от това мерско творение. Второ, някои еврейски легенди разказват, че Създателят наказал Каин с безсъние за винаги, осъждайки го на вечна будност, никога да не заспи отново. За един гностик това не е наказание, а триумф. Да бъде осъден на вечна будност е предимство, добродетел, важно постижение. Каин се е пробудил, като не се подчинил на повелите на Създателя и е убил своята душа. Трето, Библията казва, че Създателят защитавал Каин, като не позволявал на никой да му навреди или да го убие. Това е един друг интересен факт. Гностиците казват, че човекът, който се е преобразил в чист дух, макар и да продължава да обитава своето физическо тяло, е безсмъртен, недосегаем. Абсолютно никой не може вече да му навреди или да го нападне, и той няма никакъв страх, тъй като е отвъд всичко и никога не ще умре. Той е в този свят, но също така е извън него. Той е отвъд материята и времето и сега не съставя част от Творението. Той е прогонил себе си от този свят по своя собствена воля. Богът Създател не може вече да му навреди. Защото сега Каин е по виш от него. Четвърто. Библията казва, че създателят е поставил белег върху Каин. Знак, така че всеки да може да го разпознае и да не му наврежда. Някои древноеврейски легенди разказват, че този знак е бил един рок на челото му. Рок на челото символизира могъщество, мощ, която идва от духа, сила, която го отличава от другите хора. Това вроговяване на челото означава, че духът се е освободил и е придобил власт над тялото, като го втвърдява и одухотворява. Никой не е поставил белек на Каин. Каин си го е поставил сам. Когато това се случва, то се забелязва от другите хора и от цялото творение. Всеки дух, освободен от затвора на материята, ще носи този знак за винаги. Сега духът никога не ще бъде това, което е бил преди да бъде окован към материята. Този характерен белег е преобразеното тяло, твърдо като диамант. Духът е трансмутирал тялото и сега е безсмъртен и вечен. Това ще бъде неговото вечно напомняне, вечното доказателство за неговото преминаване през Ада и триумфа му над него можем да открием няколко обобщения на гностическото обяснение на мита за Каин в книгата Намерен за масонството, която цитирахме преди. Също така в Червеното божество на Робер Амбелен и в в християнството на Ернст Блох. Има също и няколко интересни факти в еврейските митове на Грейвс и Патай. Има и една много дълбока гностическа интерпретация на този мит в един странен роман, който открих в интернет, озаглавен мистерията на Белисена Вилка плановете на Бога Създател. Според гностиците, Богът Създател има множество планове, които заедно съставляват Неговия велик план. Това е била причината, поради която Той е създал Вселената и човека. За да постигне своите цели, Той провежда един еволюционен експеримент, в който участвуват тялото, душата и духът на човека. Той продължава да опитва, да се упражнява и ако успее, той ще разпростре резултатите в цялата сътворена Вселена. Ако се провали, ще трябва да приключи с този проект и да започне отново от нулата, както е правил толкова много пъти, да опита нещо друго отново и отново. Истината е, че той никога няма да успее да направи съвършено копие на онова, което си мисли, че представлява непознаваемия свят, който той напразно се опитва да имитира. Несъмнено в този последен експеримент той е постигнал успех. Който макар и несъвършен, има известна стойност. След милиони години безплодно опитване, в рамките на няколко хиляди години, той е направил забележителна стъпка в еволюцията на своето най-велико творение човека. След милиони години на еволюционно очакване, в което хуминидата е живял като едно от множеството животни, той е напреднал повече през последните години, отколкото през цялата предишна история. Гностиците свързват тази мутация. Или сътворение, този огромен еволюционен скок, с употребата на духове с най-голяма чистота, идващи от несътворения свят. Богът Създател оформил тяло от прахта на земята и дъха си му придал жизнен елемент, душата, към тази душа. Този дъх на Създателя. Той прикрепил един дух, който бил пленен чрез измама и затворен против Неговата воля в това сатанинско чудовище от прах и дъх. Тялото и душата на човека. Именно божествената енергия на затворения дух е това, което тласка и продължава да тласка еволюцията на човека животно. А защо Създателят иска това същество да еволюира? За да се преобрази то постепенно в него. Ето защо той е създал своите предписания и повели. Той иска човекът да се преобрази в него, в Създателя, и да стане същия като него тялото и душата биха били много щастливи, ако това се случи, защото те са част от Бога Създател. Но духът не е част от него, той има друг происход и друга съдба. Докато духът е окован, всичко протича добре и той тласка еволюцията. Но дори ако един дух се освободи, той разстройва целия план. Ето защо е толкова важно тиранията на Демиурга да бъде абсолютна, и защо всяко знание, което би могло да пробуди човека и да го накара да си припомни кой е в действителност, остава забранено? Защото това би било опасно знание, толкова опасно, че то би могло да дестабилизира плана на Бога Създател. Според гносиса един единствен дух, който може да се освободи, би могъл да отслаби цялото творение, а също да отслаби и Бога Създател, попречвайки му да продължава със своите планове. Този дух, би бил един спасител. Спасител на света и на другите духове. Това би улеснило освобождението не само на другите човеци, но и на цялата Вселена, на неизброимите божествени искри, идващи от несътворение и вечен свят, които се намират затворени тук, в тази огромна сляпа машина, за да я карат да работи и еволюира. Тази система, създадена от Демиурга, не може да функционира, ако не притежава тези частици от духовния свят, поробени и затворени тук. Гностиците казват, че от всички тези частици, затворените в човешките същества, са най-важните в духовната иерархия по чистота. Демиургът е създал и изглобил всичко това и той го поощрява да еволюира, така че то да еволюира към него, начало с човешките същества. Ако експериментът с човека се провали, той ще вземе друго от своите творения и ще опита отново. Казахме, че Демиургът иска човекът да еволюира, докато се превърне в него и стане същия като него, така че всяка душа, или с други думи, неговият собствен дъх и всеки човек, направен от прах, да се завърне към него, преобразявайки се в него. Това е крайната цел, която Демиургът е поставил за човека. Поради това, за Демиурга е от основна важност да държи духа затворен, така че да може да използва неговата енергия. Ето защо Демиургът има нужда човекът да остане полузаспал и объркан, така че да продължава сляпо да се приближава към него, към Създателя, който го примамва с трикове и наказания. За да работи цялата тази система, човекът трябва да продължава да вярва, че Създателят е единствения Бог, който съществува, и че Той е добър Бог. Гностиците твърдят, че ако човекът еволюира до точката, в която той се слее със своя създател, тогава неговия дух ще изгуби всяка възможност да се освободи, докато съществува тази вселена смърт и превъплъщение. В целият този еволюционен процес, който богът създател е измислил и поощрява, смъртта и превъплъщението на човека са много важни. Когато едно човешко същество умира, тогава физическото тяло умира. Душата се отделя от тялото и отнася окования дух със себе си, защото духът е окован към душата, а не към тялото. Духът е свързан с тялото посредством душата. След физическата смърт душата се оттегля, отнасяйки този дух със себе си. Душата отнася духа на други нива на съществуването и там тя продължава да бъде наказвана. За гностиците този свят е ад. Той е изпълнен с наказания и страдания от раждането до смъртта. Но след смъртта, страданието продължава. Нещо повече. То може да стане дори още по-интензивно. Душата бива наказвана за всяко действие, което е извършила на земята, докато е била в физическото тяло. Страданието продължава. Душата бива изтезавана, наказвана, пречиствана, както някои биха казали, докато накрая бъде преместена в ново тяло, за да може страданието да продължи. Никой не може да бъде спасен от ада, нито дори чрез смъртта. След като душата е била отделена от тялото, тя продължава да страда и понякога страда дори още повече от преди. Изтезанията и наказанията продължават. И по този начин, чрез последователни умирания и превъплащавания, се оформя поведението на човешките същества човеците биват заблуждавани, като им се казва, че това наказание е за тяхно собствено добро, че чрез него те ще се поправят, ще еволюират, ще станат по-добри, по-чисти, по-святи, по-подобни на своя създател, по-подобни на своя създател Сатана. Попитайте този Сатана създател, който е наричан праведен съдник и бог на любовта. Защо умират деца, попитайте го също защо е изобретил толкова много вируси и заболявания. Той няма да отговори, защото освен нечестен е също така глух и сляп. Гностиците твърдят, че Създателят се храни от еманациите на болката и плача, произвеждани от човека. Демиургът твърди, че чрез наказанията човекът бива постепенно усъвършенствован. Да усъвършествува себе си означава да се уподобява на Демиурга, на Създателя, все повече и повече. Наказанието ще свърши, когато човекът капитулира пред Създателя и се съгласи да бъде като него, отказвайки се от своя дух. Това последно нещо се случва, когато един човек или общност реши да сключи завет или кръвен договор с Демиурга, за да намали страданието си до известна степен. В тези случаи, човекът или групата, участвуващи в договора, обещават да се откажат от духа в замяна на власт или материални блага. Тези хора се отричат от всичко, в замяна на нещо много малко. Трябва да сте безумни или много отчаяни, за да сключите договор или завет с злия демюрк. Те са подписали своята духовна смъртна присъда и ще бъдат дезинтегрирани, когато всичко, което е било сътворено, изчезне. Какво би трябвало да правим тогава, за да бъдем като Създателя? За това е писано във всичките свещени книги. Които той е вдъхновил. В тях се съдържа всичко, което следва да се прави. Почитай Създателя, обичай ближния си, не яж това и това, обръщай и другата буза и пере. Не е важно, че някои предписания са безсмислени, достатъчно е те да се изпълняват. Съвсем ясно е какво трябва да прави човекът, за да задоволи Създателя. Проблемът е, че някои неща са трудни за правене, понеже все и човек има един дух, окован в него, който го призовава да се противопоставя на Демиурга и да не му се подчинява. Разбира се, някои човеци слушат гласа на своя дух повече от другите. Ето защо съществува наказание. Ето защо съществуват смъртта и следващото е превъплъщение. Някои човеци трябва да бъдат наказвани повече от другите, за да бъдат сломени. В страданието настъпва един момент, когато човек се предава, подчинява се и приема да бъде като създателя на материята. Той прави това, за да спре мъчението и по никоя друга причина. За да се предаде, той трябва да се отрече от своя дух, за да покаже на създателя, че убеждението му е абсолютно и че неговото покръстване не е престорено. Като направи това, неговото духовно аз остава абсолютно заличено. Това е духовна смърт. Сега той няма повече да слуша гласа отвътре, който го призовава да се противопоставя и никога да не се предава, а винаги да се бори за своята свобода, онзи глас, който той Едвам е дочувал. Душата е надделяла и демиургът триумфира. Този човек се е превърнал в светец, в пример, достоен за подражание. За Създателя моментът, в който нищо повече в човека не може да бъде отражение на духа, е повод за велика радост и щастие. Сега в този човек има пустота, която може да се запълни от Бога. Този човек се е превърнал в представител на Бога на Земята, в жив Бог, в равен на своя Създател. Това е един от най-важните аспекти на великия план на Бога Създател. Ето защо той е създал материята и времето, Цялата Вселена и човека и защо е пленил вечните духове. След като човекът се е слял с Бога или се е изгубил в Бог, както казват някои религии, този дух е приключил своята работа тук. Но той съвсем не бива освободен. Демиургът ще привърже духа отново към душата на друг човек, който е на по-низко еволюционно ниво, за да продължава да го употребява да развива еволюцията и да осъществи целта на Творението сливането на човека с неговия създател. Духовете ще бъдат освободени единствено, когато създателят реши да приключи своето творение, навярно след хиляди милиони години. Може би някои духове могат да се освободят предварително чрез свои собствени средства, но това е много трудно. Демиургът, като знае, че бягството, дори на само един от неговите затворници, би било катастрофално за него и за неговото творение, е взел множество предпазни мерки, за да избегне такива случаи. Най-напред, за да работи неговият план, е необходимо човекът да остане заспал. Необходимо е никое духовно аз да не може да се проявява и да казва «Не съм съгласен, това не е моят свят, това не е моят живот, това не е моята съдба, този свят е ад». Казахме, че никой не може да избяга от страданието. Нито дори чрез самоубийство не би могло да се избегне наказанието, което създателят Сатана налага на своите творения. Телата и душите принадлежат на създателя през целия си живот и дори след смъртта. Единственото решение е чрез освобождението на духа. Това е най-трудната и важна задача, с която един човек, който е само полупробуден, може да се захване. Казахме, че създателят има нужда човекът да остане заспал, за да утвърждава Неговия план. Следователно, всеки човек или книга, които му помагат да се пробуди и да освободи своя дух, трябва да бъдат унищожени. Ето защо цялото това знание, този гносис, е бил толкова преследван и задушаван. За Демиурга е съществено човекът да не се пробуди. Така че той да може да го води като Сумнамбул, чрез последователни превъплъщения, до висшата точка на еволюцията, в която, уморено от толкова страдания, той се съгласява да предаде своето божествено аз, своя вечен дух, за да се слее с Създателя. Манвантари и Пралай. Гносисът има отговор на въпроса дали Творението е вечно или някой ден ще изчезне. Всичко, което е било създадено, ще трябва да изчезне. Демиургът създава вселени и после, след известно време, ги разрушава. Равините казват: Господ, бидейки благословен, създава светове и ги разрушава. В ученията на Шанкара откриваме: Като мехурчета във вода, светът възниква, съществува и се разтваря във Върховния Господ. Индусите наричат това диханието на Брахма. Брахма е индуският Бог-създател. Това е още едно име на Демиурга. Богът Създател започва едно ново творение с всеки голям взрив. Това е издишването. Неговия дъх издишван навън. Това творение се разширява, докато той реши да го прекрати, връщайки го обратно към началото, поглъщайки го обратно. Това е вдишването, поглъщането на неговия дъх. Когато творението достига своя край и бива унищожавано, започва инволюцията. Времето започва да върви обратно, докато изчезне, и има един дълъг период, в който Демиургът не създава нищо. В Индия тази фаза се нарича Нощта на Брахма. Всеки период на сътворение е следван от период на космическо мълчание, в който всичко сътворено се взема обратно, свивайки се, докато изчезне. След като всичко бъде унищожено и сведено до нищо, един нов голям взрив започва ново творение. И така нататък, и така нататък. Всеки опит на Демиурга бива последван от друг, постоянно гонейки съвършенството, което той никога не ще постигне. В Индия циклите на сътворение са наричани манвантара, а тези на разрушение пралая. В Израел има една много популярна песен, наречена Адон Олам, в която има един абзац който ни кара да се сетим за периода на почивка на създателя, след като той разрушава своето творение. Той гласи следното: И след като всичко си е отишло, той, великолепният, ще властвува сам. Това се отнася до периода на мълчание на създателя, когато нищо сътворено не остава. Когато цялото творение се разпадне, несътвореното продължава да съществува както винаги, защото то е вечно. То няма никакво начало, нито край то принадлежи на непознаваемата плоскост на вечността. Само това, което е било създадено, изчезва в пралая. Само това, което е било сътворено, може да бъде разрушено. Когато Демиургът решава да разруши всичко, което е създал, т.е. когато една манвантара е приключила, едва тогава несътворените духове, които са останали затворени в материята, биват освободени. Цялата материя, всяко тяло и всяка душа ще бъдат унищожени. Единствено нетварното, несътвореното, не ще бъде докоснато от това разрушение, завръщайки се към непознаваемия свят, от който е дошло. Гностиците не искат да чакат хиляди милиони години. Те искат да се освободят сега, колкото се може по-скоро. И не само да се освободят. Те искат също да турят край на цялата тази сатанинска система, на диханието на Демиурга и неговите безумни планове, на турмоза на затворените духове, последователните сътворения и разрушения, смъртта и превъплъщението на всичко сътворено, на всичко, което е нечисто, а също така и на самия Демиург. Великата конспирация в течение на историята, религиозните и политическите институции на Демиурга на Земята преднамерено са заговорничали, за да елиминират или най-малкото да изкривят гностическото виждане навсякъде, където то се появи. Всички системи на мисълта, в които може да се открие каквато и да било следа от изначалния гносис, са били забранени или схванати погрешно. Ето колко опасно е гностическото знание за плановете на Демиурга. Скриването на истината е част от организирания план, за да не може човекът да се пробуди, а камо ли да се разбунтува. Това се прави, за да остане човекът объркан, подведен и полузаспал, така че никога да не може да осъзнае кой е в действителност и в каква ситуация се намира. Така че той никога да не узнае истината за това, което се е случило, каква е настоящата му реалност и какво ще бъде неговото бъдеще. Разчита се на това, че човекът никога няма да намери правилните отговори на тези три основни въпроса. Кой съм аз? Защо съм тук? Какво би трябвало да направя? Но истината никога не изчезва. Потъпквана и скривана, тя винаги ще се бори да бъде разкрита. Най-лошото нещо, което може да се направи на истината, е тя да бъде забранена. Резултатът ще бъде противоположен. Тя ще се яви с още по-голяма сила и ярост. Какво е първото нещо, което е трябвало да бъде скрито? Първо. Било е необходимо да се елиминира идеята, че отвъд некадърния Демюрг съществува един друг бог, по-виш от него и безкрайно съвършен. За да се скрие тази част от гностическата истина, била изобретена идеята, че богът създател и непознаваемият Бог са едно и също нещо, че те заедно образуват единствения съществуващ Бог, Демиурга, създателя на небето и земята. В началото на християнството великият гностически учител Маркион е заявил съвсем ясно: Богът на Стария завет не е Бога на Новия завет. Това са два различни Бога. Първият е един Бог, който прилага закона и наказва, докато другият е Бог на любовта, който винаги прощава. Двамата са несъвместими. Какво можело да се направи, за да се скрие това? Ориген бил онзи, комуто хрумнала следната блестяща идея. Няма два различни бога. Единият справедлив, а другия добър. Това е същият бог, и той е и справедлив, и добър. Ето как Демиургът бил направен добър и съвършен. Второ – ето как разликата между непознаваемия свят и сътворения свят също така била премахната по този начин. Всеки, който говорил за съществуването на две несъвместими царства, щял да бъде пренебрежително определен като дуалист. Като че ли описването на реалността такава каквато е било нещо лошо. Конспираторите свели всичко до едно единствено царство царството на Демиурга. Трето, ако Демиургът е добър и съвършен, кого можем да обвиним за всичките лоши неща, които съществуват в света. Ако божествените атрибути на непознаваемия Бог били пренесени върху демиурга, какво се случва с демиургичните атрибути на злото, некадърността, плагиатството и лъжата? Затова била изобретена идеята, че демиургът не е сатана, а сатаната е някой друг. Демиургът бил направен добър и съвършен, лишен от сатанинските си черти. Всичкото зло сега идвало от този нов Сатана, който бил извън него. Злото на Демиурга било поставено навън и приписано на един Сатана, различен от Създателя. Сега този нов Сатана бил онзи, който обича кръвта, миризмата на изгорена плът, робството, войните, ритуалите, жертвоприношенията, конспирациите и геноцида този нов сатана бил онзи, който се радва на факта, че човеците се прекланят пред него с благоговение, изключват завети или кръвни договори с него в замяна на власт или земно богатство. Лесно е да се види, че всичките характерни черти, които сатаната има днес, са били взети от Бога създател на Библията. И тъй получаваме следното. Непознаваемият Бог не съществува. Неговите атрибути са прехвърлени върху Демиурга а атрибутите на Демиурга са прехвърлени върху един сатана извън него. От какво се нуждаела сега тази велика конспирация, тази голяма измама, това, което липсвало, било някой, когато да могат да превърнат в сатана? Това трябвало да бъде някой, когато ние наистина мразим, тъй като сатаната е най-окаяната фигура, която можем да си представим. Четвърто. Ето как възникнала блестящата идея за тази конспирация. На някого му хрумнало, че най-подходящия начин би бил да се обяви, че този зъл сатана не е никой друг, а Луцифер. По този начин не само Демиургът е изчистен от своята сатанинска природа, но и образът на Луцифер също е напълно изкривен. Ангелът на светлината, изпратен от непознаваемия Бог да спаси човечеството, бил преобразен в чудовище, чиято функция била да държи човека в робство. Страхотна идея на земните представители на Демиурга и своевременно отмъщение срещу Луцифер, вечния враг на истинския сатана, Демиурга. От двете противоположни и несъвместими същности, Богът Създател и непознаваемия Бог, била образувана само една, Демиурга, добър и единствен. От двата противоположни и несъвместими светове бил направен един, който е добър, този на Демиурга. Същият процес – бил приложен към другите две противоположни и несъвместими същества – Луцифер и Сатаната, посланникът на истинския Бог и Сатаната създател на материята и времето. Те били преобразувани в едно същество – Сатанинския Луцифер. Ето как шарлатаните на Демиурга заговорничат срещу истината. Вярата, че Сатаната и Луцифер са едно и също нещо, което те нарекли дявол, се е запазила до ден днешен. В Новия Завет вече е утвърдено, че Луцифер и Сатаната са тъждествени. Дори в книгата на Монсиньор Мерен, която цитирахме по-горе, откриваме същото объркване. Той нарича Демиурга Ехова Луцифер, а не Йехова Сатана, което би било правилното му название. И ако Мерен, един добре начетен теолог в римокатолическия свят, е направил такава грешка, какво можем да очакваме от обикновения човек? Пето, какво можело да се направи, за да се изкриви гностическата идея, че този сътворен свят е ад, а раят е плоскостта на непознаваемия Бог? Конспираторите измислили следната идея. Те обявили, че този свят не е ад, а адът е отвън, далеч от тук. Адът щял да бъде мястото за наказание на онези, които не се подчиняват на Демиурга по време на техния живот тук, на земята какви характерни черти щял да има този ад? На някого му хрумнало, че типичните черти на непознаваемия свят биха послужили много добре като описание на този нов ад. Ако Луцифер, носителят на светлината, едно същество от тоган, представен като обвит в пламъци, бил сатаната, тогава бихме могли да кажем, че този ад ще бъде място, изпълнено с пламъци. Място, където грешниците биват изгарени. Що се отнася до гностиците, непознаваемото царство е именно антиматериален огън, който се отвръщава от това нечисто творение и, ако е възможно, би го анихилирал. За гностиците, обаче, същият този огън е нещо добро и желано, а не нещо сатанинско. Шестото положение е, че духът бил друго нещо, което те счели за важно да елиминират или поне да го направят неузнаваемо. Представителите на Демиурга на Земята не може ли да допуснат, че след цялото това фалшифициране вярата, че в човека има нещо несътворено и божествено, все още съществува? Духът също трябвало да бъде елиминиран. Вече видяхме, че за гностиците човекът се състои от три части Тяло, Душа и Дух тялото и душата са били създадени от демиурга, докато духът е бил пленен от плоскостта на несътвореното и вечното и не принадлежи на тази сфера на творението. Душата и духът, двете невидими за обикновеното човешко око същности, са съвършено противоположни и несъвместими. Душата е била създадена от демиурга. Тя е това, което дава живот на тялото, животинският аспект. Единствено душата. Купне е да бъде съединена с нейния създател и да се слее с него. Духът, от друга страна, е затворник в този чужд свят, на който той не принадлежи и който за него е ад. Той иска единствено да се освободи и да се завърне в непознаваемия свят, от който е дошъл. За духа тялото и душата са също толкова отвратителни, колкото и материята и времето. За Демиурга и неговото творение е необходимо и дори фундаментално духът да остане свързан с душата на човека. Неговият еволюционен план не може да работи без духовете, които са оковани в материята. Едно нещо е важно обаче, Демиургът иска това да остане тайна, тъй, че човекът никога да не осъзнае, че в него има една несътворена искра, открадната от един друг свят. Така, за да елиминира гностическата мисъл за духа, агентите на Демиурга на Земята измислили следната простодушна идея. От двете същности, противоположни и непримирими, те ще ли да направят една? Те взели всичките божествени характеристики на съвършенство и чистота от духа, пропускайки единствено неговия несътворен аспект, тъй като ако човекът открие, че в него има нещо несътворено, той би започнал да задава въпроси, а това не е хубаво. Всичките качества на духа били приписани на душата, която по този начин се превърнала от една сатанинска същност в съвършена такава. Така вече нямало да се говори за несътворения дух. Сега единствената същност в човешкото тяло щяла да остане божествената и съвършена душа, сътворена от Бог. Казахме, че в началото на християнството първите християнски богослови, сред които и свети Августин, винаги са говорили за тялото, душата и духа на човека. Но с течение на годините това започнало да се губи. Духът бил преобразен най-напред в интелект, сетне в тъждествен с душата, докато в един хубав ден било решено да го премахнат напълно като съставна част на човешкото същество, оставяйки единствено тялото и душата. Конспирацията била успешна, човекът забравил за духа, и не само в християнството, но и във всички религии на Демиурга, тялото и душата се разглеждат като единствените съставни части на човека. Не само идеята за нещо несътворено в човека била успешно елиминирана, но и идеята, че съществува един пленник, несправедливо затворен в него, също била премаханата. По-добре било никой да не знае защо духът е бил затворен. Тъй като човеците биха започнали да задават въпроси и някои дори биха могли да се пробудят. По-добре било от те да останат слепи, обсъждайки не толкова опасни теми като футбол или секс. Седмото положение е, че за да фалшифицират гностическото твърдение, че това творение е несъвършено, понеже създателят е несъвършено същество, конспираторите трябвало да изострят още повече своята сатанинска хитрост. Несъвършенството на всичко в този свят е нещо толкова очевидно и забележимо, че би било невъзможно да се отрича. Без значение колко затъпели могат да станат. Хората, те никога не биха признали, че този свят е рай. Какво било решението тогава? Как можем да оправдаем това, че един съвършен демиург е създал такова чудовищно творение? Нещо повече. Гностиците противопоставяли погрешното творение – създадено от плагиатство и неспособен демюрк, на несътвореното и вечно царство на истинския Бог. Какво можело да се направи, за да се отърват от тези опасни идеи? Едно решение хрумнало на конспираторите, което щяло да премахне идеята за несътворение и съвършен свят, същевременно даваща основания на подозренията за един неопитен демюрк, който е създал света. Щяло да е полезно това решение също така да оправдае онова, което не може да се скрие нечистотата и несъвършенството на сътворения свят. Каква измама замислили те този път? Сега ще разгледаме този въпрос. Конспираторите заявили, че всички тези черти, които характеризират царството на непознаваемия бог, са били придадени на творението на Демиурга, но не това творение обаче, а едно предишно такова едно така наречения творение на Демиурга, което наистина е било съвършено и чисто. С други думи, Демиургът, който бил направен съвършен, станал също така способен да създаде един съвършен и чист свят. Така ние откриваме, че вече няма място за непознаваемия Бог и Неговото царство, докато Демиургът, ставайки съвършен, е осъществил едно съвършено творение. Но как така това съвършено творение е било превърнато в нещо толкова несъвършено, каквото е то днес? И тук се проявява гениалността на апостолите на измамата. Било направено вина на човека, че творението е станало нечисто и несъвършено. Създателят, едно съвършено същество, бил създал света съвършен, но човекът го съсипал. Раят е бил съвършен, но човекът измията Луцифер – Разрушили това съвършенство, падайки заедно с него. Така ние получаваме един добър и съвършен създател, който е свършил добра и съвършена работа. Цялото му творение, материята, времето и човекът били добри. Раят бил съвършено място и човекът живеел там щастливо, но всичко се объркало и провалило поради непослушанието на човека. Да се твърди, че човекът е виновен за първоначалния грях, и западението била една от най-грубите идеи, измислени срещу духа и истинския Бог. Човекът бил направен отговорен за некомпетентността на Създателя и недостатъците на неговия труд. Вече видяхме, че човекът не е бил нищо повече от един невеж слуга в рая. Той пренебрегвал всичко, отнасящо се до него и неговия Създател, и, както изглежда, все още го прави. Той не знаел, че има един друг Бог – който е безмерно по-виш от Бога Създател. Не знаел, че освен неговите тяло и душа съществува един пленен дух. Той дори не знаел, докато не се пробудил и станал способен да се разбунтува. Загноси се единственият първоначален грях, който някога е съществувал, бил извършен от Демиурга при свързването на вечните духове със смъртната душа на човека. Загноси се единственото истинско падение – подпомогнато от Демиурга, било падението на духовете в адския свят на материята. Ние разгледахме седемте основни скрити положения и погрешните интерпретации, създадени против гносиса от слугите на Демиурга на Земята. Сега ще разгледаме средствата, използвани от тези конспиратори, за да наложат по-добре тези техни фалшификации. Целта е да се елиминира всяко знание, Отнасящо се до несътвореното, пробуждането на човека, освобождението на духовете и бунта срещу демиурга. Това несътворено знание е гносиса, изключително опасен за универсалната сатанинска диктатура. Гностическото знание трябвало да бъде премахнато, защото то представлява най-голямата заплаха за демиурга и неговото творение. Мотото им било следното: Всичко което се противопоставя на системата, създадена от демиурга трябва да бъде унищожено, а това, което не може да се унищожи, трябва да се изкриви и изврати, докато стане неузнаваемо. Сталин, един от агентите на Демиурга, е казал: Ако не можеш да задушиш врага си, присъедини се към него. Това е начинът, по който реформиращите агенти на Демиурга действуват срещу гносиса. Ако нещо не може да бъде забранено, то се възприема и обхваща, за да бъде задушено като се превърне в нещо безобидно. И не просто безобидно, така неутрализираното и трансформирано знание много често се поставя на работа в служба на самия Демиург. Такъв е случаят с религиите, които в началото си са били революционни и противопоставящи се на Демиурга. Но след като са били инфилтрирани и изкривени, те били поставени в негова служба, като всяка от тях се превръщала в поредната Демиургична религия. Такъв, например, е случаят с християнството, будизма и тантризма, наред с другите. Те били превърнати в религии, съвършено противоположни на онова, което са били в началото. Това е в опит да се гарантира, че никое знание не би останало извън диктаторския контрол на Демиурга и никой елемент, идващ от несътворения свят, не би изложил работата или плановете на Демиурга на опасност. Нещо, което продължава да се случва, е изгарянето на опасните книги. Разбира се, в наши дни това се прави тайно. Времената са се променили и в съвременните демократични диктатури унищожаването на книгите се извършва тайно. Книгите не се горят публично в наши дни, а се изкупуват индивидуално и се предават на някой агент или религиозен авторитет, който сет не ги унищожава. Когато е възможно, за тази цел се изкупуват цели издания, и същото се случва с авторските права. Има и други методи, но описвам само това, което съм успял да установя със сигурност. Разполагам с дълъг списък от книги и автори, които са претърпели такава участ и чиито книги не фигурират в официалните списъци на забранените или липсващи книги. Авторите на тези книги също обикновено биват преследвани или наказвани. Много разпространено е те да бъдат сплашвани, заплашвани или преследвани по различни начини. Кражбата на ръкописи се случва често, както и саботажът при отпечатването им и така нататък. Много автори са били с опетнена репутация, хвърлени в затвора или затварени в психиатрични клиники, понеже са писали книги, противоположни на демиургичната система. И то не само в комунистическите страни. Тъй като същото нещо се случва и в демократичните диктатури. Много непокорни автори са умирали таинствено от странни болести или при инциденти, които никога не са били напълно разследвани. В наши дни екипите от убийци на Демиурга имат изключително ефикасни средства на свое разположение, за да прикриват своите убийства. Такава като цяло е била съдбата на великите бунтовници и противници на Демиурга и неговото творение в този сътворен свят Демиургът и неговите агенти имат да спечелят всичко, тъй като това е неговото царство – царството на Демурга. Това царство е точно противоположното за един гностик, една вражеска територия, в която той трябва да действува. Абсолютно всичко сътворено ще бъде против него. Борбата на един гностик ще бъде следователно също такава, тотална да вземем случая с Мани, великият гностически учител, който основал манихейската религия, към която свети Августин е принадлежал в продължение на 9 години. Мани действително е съществувал. Той не е митичен персонаж от поредната демиургична религия. Боейки се, че ученията му се изкривяват, Мани написал няколко книги, които векове наред са били преследвани, унищожавани и укривани когато вече се е мислело, че те са били изгубени за винаги, една цяла манихейска библиотека била открита в Китай през Хехевек. век. Това било чудо, също като това с библиотеката от Накхамади. Хамади. Тези книги са били скрити почти 1500 години. Мани, който никога не прекратил своята проповед, бил преследван, затворен и измъчван до смърт от жреците на Демиурга в Древна Персия. Една от версиите разказва, че Мани бил одран жив. Те смъкнали кожата му и я натъпкали със слама, за да я изложат пред градските порти като предупреждение за враговете на Бога Създател. Друга версия твърди, че Мани бил удран след смъртта си. Плътно окован в вериги, той оцелял дни на интензивни мъчения и накрая умрял. Поради това хората говорят за разпятието на Мани. Но Мани не е бил обикновен човек. Той се е бил освободил при живе. Мъченията и смъртта не могат да засегнат у нези, които са реализирали своя дух. Напротив, те ги карат да се смеят. Да вземем един друг от случаите, каквито има много този на Зенон Елейски. Хвърлен в затвора и вързан, докато го измъчвали, Зенон казал на своя мъчител: Ела по-близо и ще ти прошепна всичко, което искаш да знаеш. Когато мъчителят се приближил, Зенон отхапал ухото му. Мъчителят, обзет от ярост, казал на Зенон, че ще продължи го измъчва, докато го накара да се откаже от своите идеи. Зенон отвърнал. Последния начин. Той отхапал собствения си език и го хвърлил в краката на мъчителя. Как би могло да се вярва, че за един духовно реализиран човек, като Зенон, би имало значение какво ще се случи с неговото тяло и душа. Зеноновият мъчител можел да бъде само един жалък клоун. Ето какви са войните на духа, те по-скоро биха изтърпели мъчение и смърт, отколкото да се откажат от своите идеи. Във великата диктатура на Демиурга и неговите шарлатани съществува и друг вид заплаха – наказанието, осъществявано от самия Демиург. Свещените книги на религиите на Демиурга са изпълнени с такива предупреждения: наказанието на Адам и Ева, Големият потоп, Содом и Гомора, Вавилонската кула, египетските бедствия и много други. Каква е ползата от наказанието, освен елиминирането на противниците? Защо има толкова много заплахи и предупреждения? Отговорът е прост за да се внуши страх. Страхът от наказание кара робите да работят по-усърдно и да се откажат от опитите да избягат. Един роб, който се бои, е по-послушен и покорен. Страхът от наказание е средството, използвано от Демиурга, за да накара човека да му се подчини, спазвайки неговите заповеди през целия си живот. За Демиурга най-добрият роб е този, който се страхува от него. И му се подчинява напълно предано. Той иска неговите роби да пропиляват живота си, работейки за неговата кауза, като си мислят, когато умра, ще отида в рая. Това е съвършеният троп за Демиурга. Той иска човекът да остарее, без да се е разбунтувал, без да се е пробудил, без да е освободил своя дух. Това е основанието за страха и причината за конспирацията. За да не може никой никога да открие пътя на освобождението и завръщането. В диктатурата на Демиурга човек има само свободата да избира между няколко неща, които са еднакви. Еднакви, но с различни дегизировки. Винаги има свобода на мисълта, доколкото тя не противоречи на политически коректния начин на мислене, наложен от представителите на Демиурга. Да вземем случая с религиите. Всичките изглеждат различни, но не са те са едно и също нещо, само външността им е различна. Техният Бог е един и същ, създателя на света. Те го наричат Брахма, Баал, Яхве и Ехова, Молох, Господ Бог или Аллах, но той е винаги същият, Демюрга. Те се опитват да създадат лъжливото впечатление за разнообразие, така че спящият човек да си мисли, че има множество пътища с различни крайни цели и свободата да избира между тях. Има дори хора, които преминават от една религия в друга, вярвайки, че по този начин са осъществили една голяма промяна. Рене Генон, например, се нуждаел от години на изучаване и медитация, докато вземе решението да напусне християнството и да се присъедини към масонството и мартинизма, само за да се откаже по-късно и от тях и да премине към мисляма. Той си мислил, че е извършил голям скок с тези промени, но единственото нещо, което бил направил – е да да се движи в кръг и свой лабиринт. Неговото диране се оказало на празно. И ако Генон е родит в тези предмети, е претърпял такова объркване, можем да си представим грешките, които ще допусне обикновеният човек. Случаят на Свети Августи е дори още по-жалък. Той бил последовател на мани, аудитор или слушател – и точно в момента, когато щял да се срещне с Мани лично, той решил да изостави всичко и да приеме християнството. Със своето предателство Августин отхвърлил непознаваемия Бог и духа, приемайки страната на Демиурга и душата. Той не устоял на радикалния аскетизъм на манихейството и се отдал на новата популярна имперска религия на Константин – християнството. Има хора, които са полупробудени и които, боейки се, че ще прекарат целия си живот в сън, отчаяно търсят изход от лабиринта, в който са за затворени. За нещастие, повечето от тях пренебрегват факта, че възможностите, явяващи се пред тях, са едни и същи, само че в различни дегизировки. Целта на всичко това е те никога да не намерят изхода или да осъзнаят, че религиите, подобно на политическите партии, са едно и също нещо с различни лица всичките под контрола на демиурга. Преди няколко години Далай Лама каза, че не бива да има една единствена религия, а ичн супермаркет на религиите. Това е най-добрият начин да накарат човека да повярва, че е заобиколен от разнообразие от възможности, и че когато прави избор, той ще получи нещо различно от останалите. Целта на тези религии е да държат човека заспал, водейки го слепешком към окончателното заколение неговото сливане с Демиурга. Светлина и мрак От хилядолетия индусите са твърдели, че цялото творение, всичко създадено е мая, една чиста иллюзия, трик. Видяно през очите на духа, цялото творение на Демиурга не съществува в действителност и не е нищо повече от една голяма лъжа. Сътвореният свят, такъв какъвто се възприема от сетивата, е голямата пречка, която разделя човека от истинския свят. Човекът е подведен не само от заблудите на материята. Иллюзията на материята, създадена от Демиурга, следва да се добави към иллюзията на културата, създадена от човека, но служеща на Демиурга. Всички културни стимули, с които човек е непрекъснато бомбардиран, имат тенденцията да го поддържат в състояние на объркване и покорство. Книгите, вестниците, списанията, киното и телевизията са някои от средствата, използвани от представителите на Демиурга, за да държат човека хипнотизиран и покорен и да гарантират, че той ще продължи да действува като сумнамбул, работейки, спейки, пилейки време и пропускайки възможности, за да не се пробуди никога, подобно на съвършените зомбита или големи на Демиурга, служещи на една цел – която не е тази на духа. Цялото това масово объркване, тази велика мая, която тръгва от сътворението и която се пренася чрез средствата на културата, се предава на свой ред от бащите на техните деца и по-късно от учителите в училищата. По този начин и най-малкият намек за духа бива премахнат от деня, в който човек се ражда. Всеки бунт, неподчинение, противопоставяне и всичко, което идва от духа, бива унищожавано чрез наказания, заплахи и промиване на мозъка. Трансформирайки децата си в сляпо подчиняващи се машини, сатанинските родители формират бъдещите роби на Демюрга. Посред цялото това масово объркване, човекът си мисли, че знае, що е добро и какво е зло. Той също така си мисли, че като върши това, което се нарича добро, и избягва онова, което се наричано зло, с това напълно изпълнява своя дълг. Той не знае колко е объркан, това, че живее в една лъжа и че постоянно заблуждава себе си и другите. Той не знае, понеже е заспал, понеже е бил индоктриниран и понеже духът му е бил неутрализиран по рождение. Повечето хора наричат светлина това, което е истинската тъмнина, а възприемат истинската светлина като мрак. Те наричат всичко сатанинско, произлизащо от демиурга добро, а всичко, което произлиза от непознаваемия Бог – зло. Съществуват две противоположни сили, които действуват вътре и извън човека. Създателят и непознаваемият, сътвореното и несътвореното, душата и духът. Едината от тези представлява злото и мрака, а другата – доброто и светлината. Лесно е да си представим какво ще бъде гледището на един гностик и това на един спящ човек казва се, че цялата история на човечеството би могла да се обясни като борба между светлината и мрака, но каква светлина и какъв мрак? Повечето хора не осъзнават, че прекарват целия си живот, борейки се на страната на истинското зло. Това, което човекът нарича светлина, е светлината, създадена от Демиурга, тъй като човекът не познава никоя светлина, по-виша от нея. Това е светлината, която идва от сътворения свят, и която за духа е бездънна тъмнина. Тъмнината, която идва от Демиурга и неговото демонично творение, е това, което човекът нарича светлина. Човекът нарича истина великата лъжа, великата заблуда. Това, което можем да наречем великата гавра. Съществува една друга светлина, по-висша, неразбираема и непознаваема. Несътворената светлина, която идва от царството на истинския и непознаваем Бог какво би се случило, ако тази светлина просияе в тази нечиста вселена, човекът почти би ослепял. Какво би видял той? Би ли видял светлина? Не, той ще види нощта. Неговите очи не са готови да видят тази безкрайно чиста и съвършена светлина. Той ще бъде изплашен, ужасен и то с право, че ще бъде унищожен от светлината. Затова той ще нарича тази светлина зло и мрак, както се случва с всичко, видяно през очите на нечистото, на тялото и душата на човека, а не през очите на духа. Това е объркването на тъмнината със светлината. Същото объркване, което съществува между Бога Създател и непознаваемия Бог, между сътвореното и несътвореното между душата и духа. Ето защо човекът несъзнателно нарича истинската тъмнина светлина а истинската светлина – мрак. Истинската светлина би го ослепила и унищожила. Ако човекът можеше да издържи видението на истинската светлина, без да умре, той би видял единствено бездънна тъмнина, тъй като ще вижда истинската светлина. Черната и бялата ложи Много се говори напоследък за бялата и черната ложи. Съществата, които съставят тези ложи, действуват в плоскостите на други измерения, които са невидими за обикновения човек. Казва се, че бялата ложа се формира от уж високо развити същества, които се опитват да помогнат на човека да еволюира в съгласие с великия план, който богът Създател е съставил за своето материално творение и своите създания. Тъй като тази ложа се опитва да помага на човека, така че той да може задоволително да изпълнява функцията си в плана на творението, тя се нарича бяла ложа или бяло братство. Това би следвало да означава нещо като добрата ложа на добрите същества на светлината. От друга страна, вече можем да си представим кои ще са членовете на черната ложа. Онези, които се противопоставят на плана на Бога Създател и които се опитват да предотвратят осъществяването на този план. Това е черната ложа, лошите герои във филма. Следва да поясним, че ние използваме термина Черна Ложа, за да се избегне объркването, тъй като това е името, под което тя е общо известна, бидейки наречена така от агентите на Демиурга. Представителите на духа никога не биха формирали Ложа. Нейното истинско име е Черния орден. Бялата Ложа работи в полза на Бога, създател и Неговия план, докато Черната Ложа работи против Него. По тази причина членовете на черната ложа биват наричани заблудените братя, понеже макар да можели да помагат в градежа, те решили да рушат и макар да можели да вършат добро, те избрали злото. Когато се казва, че членовете на черната ложа се противопоставят на съвършения план на добрия Демюрк, реакцията е отблъскване. И естествено отвращение към тези врагове на доброто. Това, което е било преднамерено скривано от столетия, е фактът, че тези врагове на единствения бог не се противопоставят на работата на този създател самоцелно. Фактът, че те имат друг бог, който е не дяволът, а върховният и истински бог е бил скрит. Борбата да се провалят плановете на Демиурга е свещената мисия на тези войни на истинското добро. И това е било скрито. Било е скрито, че непознаваемият Бог също има план, безкрайно интелигентен и съвършен. И всичко това е било скривано от нас, за да бъдем заблуждавани по-лесно и по-лесно да се дискредитират и клеветят войните на духа, така че никога да не можем да се пробудим и никога да не можем да бъдем като Бога, знаещи добро и зло. Води се една война. Която е започнала с големия взрив преди хиляди милиони години, между тези две сили на мрака и светлината, между Бога-създател и непознаваемия Бог. Бялата и черната ложи са техните съответни армии. Тъй като това е светът на Демиурга, той е този, който решава кого да нарече бял и кого черен. Светът на Демиурга е също така бойното поле, където се води тази война. Как се описват обикновено тези учители на мъдростта? Те са представени като ангелоподобни и благи, брадати и облечени в бяло, все едно, че са чисти и неопетнени. Те се представят по този начин, за да бъдат заблуждавани по-лесно лековерните, за да не може никой да заподозре, че те са истинските демони, натоварени с задачата да осъществяват сатанинския план на Демиурга. Така, че никой да не заподозре, че тези измамници на човека са онези, които се опитват да гарантират, че човечеството ще продължава сляпо, напредвайки към духовната си смърт. Така че никой никога да не открие, че тези екзекутори на духа са онези, които желаят всеки човек да бъде поредния забец в колелото, поредната машина, поредната брънка. Поредната мравка в универсалния комунистически мравуняк, който сатаната Демиург е предопределил като крайна цел за човечеството. Казва се, че в края на еволюцията на всеки човек, ако той е изгубил битката на духа и не може да се сражава повече, той ще види най-сетне истинските лица на тези лъжливи, учители от бялата ложа. През последните 150 години тези членове на бялата ложа бяха описвани все по-ясно. Техните имена, облик и характерни черти могат да се открият в книгите на Елена Блаватска и нейните следовници – най-изтъкнатата сред тях бидейки Алис Бейли. Ние споменахме за един от членовете на бялата ложа Сатан Комара. Какво име само? То просто е било твърде явно и е трябвало да бъде замаскирано, в последствие променяйки го в Санат Комара. Всеки един от тях, подобно на Демиурга, има множество имена, множество маскировки, за да заблуждава по-добре някой от тях, имат и истински демонски имена като Майтрея, за който се казва, че бил истинския Христос, или учителите Мория и Двалк Хул. Други носят благороднически титли като княз Ракоци, един истински княз на мрака. Има и много други, всичките подобни. Всички тези демони, тези празни черупки на Демиурга, ще бъдат дезинтегрирани в пралая заедно с всичко сътворено. От друга страна, членовете на черната ложа са представени като ужасни, чудовищни същества. Как другояче биха могли да бъдат представени те в света на Демиурга? Те биват наричани посланици на сатаната или носители на злото. Те се изобразяват като пагубни чудовища, обикновено облечени в черно, за да бъдат заблудени по-лесно лековерните. Като оставим на страна лъжите измислени, за да бъдат дискредитирани те, Нека сега анализираме някои от характерни черти на войните от черната ложа. Първо, що за облик би имало едно божествено същество, едно същество на светлината, което навлиза в този ад. Определено не е щастливо лице, а такова изпълнено с болка и обезобразено от цялото това страдание. Саможертвата на съществата на светлината, които нахлуват в света на Демиурга, за да помогнат на човеците, които са изгубили своя път, е свързана с най-жестокото страдание, каквото можем да си представим. Второ, в какъв цвят казахме, че спящият човек би възприел несътворената светлина? Най-тъмното черно, разбира се, защото истинската светлина заслепява нечистия човек. Да бъде представен в черно е чест за един воин на духа, тъй като черното символизира чистата светлина, заслепяващата светлина, истинската светлина. Трето. Как биха се проявявали тези същества на светлината, когато идват в Вселената на Демиурга? Когато войните на черната ложа проникват в този сътворен ад, те правят това за ограничено време, за да изпълнят една определена мисия и сетне се измъкват колкото се може по-бързо. Те нямат никакво време за губене, тъй като този нечист свят представлява невъобразимо мъчение за тях. При пристигането в това гигантско безумно и чудовищно творение на Демиурга, правилната тактика е да се порази точно неговата уязвима точка и да се напусне. За онези, които идват от непознаваемия свят, войната срещу сътвореното е абсолютна война. За тях нищо сътворено не заслужава да бъде спасено. Ако обикновеният човек би могъл да види тези същества, той би бил ужасен от тяхната агресивност и разрушителност. Той би ги възприел като опасни врагове, като съществата, въобразявани от Лъвкрафт или онези от филми като Възкръснал от Ада или Хищника, възприемайки реалността, чрез своите тяло и душа, обикновеният човек вижда чистото като нечисто, а своите спасители – като врагове. Войните на духа се отвръщават от материята те наистина са разрушители, но разрушители на нечистото. Ако един обикновен човек се срещне с тези същества, всичко, което е нечисто в него, неговите тяло и душа, биха били унищожени. Тези същества са образувани от антиматериалния огън на другия свят. Затова нито един сътворен атом не би могъл да се сблъска с тях, без да бъде унищожен. Ако тези войни биха приближили един обикновен човек – те биха разрушили Неговото тяло и душа, макар и не Неговия дух, който е изграден от чист. Огън, също като тях. Единствено абсурдните аспекти ще бъдат унищожени болната част, тази, която държи в плен духа, ковчегът, който го затваря в себе си, тялото и душата на животното, погрешно наричано човек. От друга страна, човеците преобразени в чист дух, Никога не биха се бояли от нищо. Те действително биха били способни да виждат реалността такава каквато е. Те биха могли правилно да разграничават доброто от злото. Те наистина биха могли да видят членовете на черната ложа такива, каквито те действително са. Те знаят, че антиматериалният огън разрушава само сътвореното, но не и несътвореното. Духът не се бои от смъртта, просто понеже що се отнася до духа. Смъртта не съществува, защото духът е вечен. И денят, когато всичко, което е нечисто, бъде разрушено, т.е. денят, в който цялото творение и неговият създател бъдат унищожени, когато не остане нищо, нито дори един единствен атом, тяло или душа, ще останат единствено духовете освободени за винаги. Едва тогава не ще има вече дуалност, а светът ще бъде отново един и единствен, непознаваемия вечен огън, бунт и противопоставене. След като очертават абсолютните и непримирими различия между Бога Създател и Непознаваемия Бог, гностиците разглеждат Бога, който е създал света като нещо напълно низше спрямо истинския и непознат Бог. Затова е естествено те да твърдят, че всичките закони и заповеди на Бога, който е създал Вселената и човека, не бива да се изпълняват, тъй като това не е словото на истинския Бог, а на другия, на самозванеца, нисшия и некадърния. За гностиците всичко, което съществува в свещените религиозни книги, не е словото на истинския и непознаваем Бог, а това на Бога Създател или Демиурга. Неговите заповеди, които той иска човекът да изпълнява, като например, как хората следва да общуват и как да го почитат и да му служат, се явяват в тези книги. Гностиците заключават в такъв случай, че ако тези закони са на Демиурга, те могат и не трябва да бъдат изпълнявани. Гностиците се противопоставят предварително на всичко, което идва от Демиурга поначало. Всичко, което Създателят казва, заповядва и изисква, не трябва да се изпълнява, защото той не е истинския Бог, а един самозванец. Който се счита за единствения. Погледната от външна гледна точка и на едно повърхностно ниво от обикновения човек, тази гностическа позиция изглежда отблъскващо размирна. Обикновения човек си въобразява, че един добър Бог е създал човека, обича го, иска да му помогне, има големи надежди за него и се нуждае от него, за да усъвършенствува и завърши своя труд обикновеният човек би разглеждал с ужас тази гностическа позиция против добрия отец, който го е създал на света. Човекът, най-доброто от всички създания, които Бог е сътворил, да се бунтува срещу него, като му се противопоставя и го отрича. Колко ужасно! Но това, което обикновеният човек не знае, е всичко онова, което разказахме досега за добрия отец и неговите дела и планове. Според гноси са бунтът срещу Демиурга не само освобождава човека от неговото робство и раболепие, но също така намалява и отнема от силата на Демиурга. чрез своето постоянно противопоставяне гностикът постепенно придобива сила, равна, а сетне и по-висша от тази на Бога Създател. Ако човекът беше само тяло и душа. Ако тези две същности, създадени от Демиурга, бяха единствените неща, от които човекът е направен. Тогава разбира се, Никога не би имало никакъв бунт въобще. Нищо сътворено не се бунтува срещу своя Създател. Това, което се случва, е, че в човека има нещо, което не е било сътворено от Бога Създател, а именно вечният Дух. Духът е бил доведен отвън и той не принадлежи на този свят. Той е бил добавен към чудовищното творение, каквото е комплексът Тяло-душа, за да го накара да функционира и еволюира. Но той е бил поставен там, против своята воля и така се оказва пленен в материята. Именно духът е този, който се бунтува. Той не се бунтува срещу своя създател, а срещу този, който го е пленил. Обърнете внимание, този бунт идва от духа. Той е несътвореното в човека, което се отвръщава и противопоставя на създателя Сатана и неговото творение. Един гностически човек, такъв, който се е трансформирал в своя собствен дух, такъв, чийто дух се е освободил и който овладява своите тяло и душа, за да ги използва като инструменти, би бил велик бунтовник и противник на Демиурга и неговото творение. Неговите дела ще бъдат величествени и опустошителни, също като на всеки освободен дух. И както в случая с Каин, Демиургът не ще има никаква власт над него. От друга страна, човекът, който е полузаспал, ще бъде полубунтовен. Той ще търси слепешком за път навън. Той ще бъде почти безсъзнателно противопоставен на сътворения свят, който го заобикаля и задушава неговия дух. Неговата полусъздателна нагласа не ще му позволи бунт или противопоставяне, които да могат да поставят в опасност демиурга или неговото дело. Казахме, че по време на процеса на освобождаване на духа, човекът придобива сила, равна, а сетне и по-висша от тази на Бога Създател. Казахме също, че това бунтуване и противопоставяне, силно и постоянно, отслабва Демиурга и отнема от неговата сила. Това ни довежда до четири възможни позиции спрямо идеята, която човек може да има за Бога Създател. Първата позиция е Демиургът съществува. Богът, който е създал небето и земята съществува. Втората позиция е Демиургът не съществува. Това е атеизъм. Богът създател не съществува. Всичко, което съществува, е продукт на сляпата еволюция на материята. Тези две първи позиции Бог съществува, Бог не съществува са традиционните позиции в историята на човечеството. Винаги се е мислило, че не може да има трета позиция, но се появил Ницше и обявил, че Бог е мъртъв. Това е третата идея, която човек може да има за Бога Създател. Бог е съществувал, но сега Той е умрял. Тази идея изглежда се намира някъде по средата между позициите Бог съществува и Бог не съществува. Четвъртата позиция е моята гностическа позиция. Богът Създател съществува, но той трябва да бъде унищожен от човека. Тази последна позиция изглежда е била онази, която е причинявала най-голям ужас, съдейки по начина, по който тя е била преследвана и скривана. Гностиците твърдят, че създателят трябва да бъде пленен и отслабен по такъв начин, че той да не може да създава нищо друго и накрая да изчезне. Дуалността на световете трябва да бъде унищожена от човека, така че да има само едно царство това на непознаваемия Бог. Гностиците твърдят, че атаката трябва да бъде насочена към Бога Създател, за да се прекрати безкрайното завръщане на манвантарите и пралаите, на експерименталните проби и грешки в това велико плагиатство, което никога няма да постигне съвършенство. Ако една атомна верижна реакция унищожеше всичко сътворено, Демиургът би го сътворил отново – ето защо според гноси са Богът Създател е този, който трябва да бъде победен и унищожен. В любопитния филм, озаглавен Чародей, една вещица, която е лошия герой, се опитва да намери точните думи, с които Демиургът е създал света. Произнасянето на тази формула на опаки би накарало цялото творение да изчезне. Това не е лоша идея, но по-скоро е едно възможно губене на време. Ако се случеше така, Демиургът би сътворил всичко отново. Друга една важна тема е самоубийството. Самоубийството изглежда като бунт срещу Създателя, но то не е. Онези, които си мислят, че самоубийството е средство за бягство от хватката на Демиурга, грешат. Когато човек започва да се пробужда и почва да вижда нещата такива, каквито те действително са, той се бои, че е полудял. Той осъзнава, че всичко, което са го учили, е било лъжи, че е заобиколен от луди и сумнамбули и той е захвърлен в един гигантски концентрационен лагер, обитаван от безумци. Ако този човек не намери бързо други хора, които да са пробудени като него, твърде вероятно е той да помисли за самоубийство в усилието си да избяга от този затвор. Ето защо повечето хора предпочитат да остават заспали. Повечето от тях не искат да знаят истината, че живеят в една огромна лудница, построена и контролирана от върховния безумец. Само едно мълцинство от много храбри човеци ще издири това специално знание, което би могло да ги пробуди. Видяхме, че опитът да се разруши творението на Демиурга е безполезен, тъй като той само ще го създаде отново. По същия начин, следователно, и самоубийството е една грешка. Един безполезен бунт, а в този случай и пълна противоположност на освобождението. Когато обикновеният човек извършва самоубийство, душата му бива отделена от тялото и доставена на Демиурга, като тя взема със себе си духа, тъй като духът е вързан за душата. После идва осъждането, наказанието и кармата. Това е което се случва всеки път, когато човек умира и самоубийството не е изключение в случая на самоубийство наказанието, наложено от Демиурга, ще бъде още по-голямо. Един затворник се е опитал да избяга и е бил отново заловен. Двойно наказание Затворникът, който се е самоубил, не е избягал от нищо и не се е освободил от нищо. Той е тук, отново в ръцете на Демиурга. За обикновения човек самоубийството не е нито изход. Нито освобождение. Напротив, това е едно влушаване на ситуацията му. Но в случая с човек, който е реализирал своя дух, всичко е напълно различно, тъй като той вече не е обикновен човек. Той е човек, който е избягал от затвора на Демиурга. Демиургът и неговото наказание не могат да го настигнат. Законите на кармата вече не съществуват за него той се е преобразил чрез собствената си свободна воля в нещо несътворено в сътворения свят и може да прави каквото си поиска, включително и да извършва самоубийство. Неговите нечисти тяло и душа са били обоготворени от духа и вече не принадлежат на Демиурга. Неговите тяло, душа и дух са били превърнати в едно единствено нещо, нещо неразрушимо, безсмъртно и вечно. За такъв тип човек – Самоубийството е просто начин да се придвижи от една точка на Вселената в друга или от едно измерение в друго. Този тип човек е описаният в християнския мит. Разказва се, че когато отишли да потърсят тялото на Христос, не могли да го намерят, а гробът бил празен. Разбира се, тъй като духът бил взел тялото и душата със себе си. След смъртта, одухотворените тяло и душа, Преобразени в една неразделима единица с духа, си тръгват заедно с Него. След като заговорихме за християнството, нека разгледаме примера на едно прочуто самоубийство това на Юда, човекът, който е предал Исус Христос. Един обикновен човек, неинформиран и объркан, би казал, че Юда е чудовище и че Исус Христос е бил разпнат по Негова вина. Юда е лошият в тази история. Кой би харесвал Юда? За гностиците обаче Юда е герой, благодетел на човечеството, който чрез своето предателство е помогнал мисията на Исус Христос да бъде изпълнена. Съществувало е дори едно Евангелие от Юда, което е разказвало всичките тези събития от негова гледна точка. Вече можете да си представите какво се е случило с това Евангелие. Според гностиците Юда бил дошъл да помогне на Христос в неговата мисия. Предателството на Юда било това, което довело непосредствено до разпъването на Исус Христос. Смъртта на Месията изкупила света. Изкупителната смърт на Спасителя не би се случила, ако не е бил Юда. Без Юда християнството не би съществувало като религия. Колко различна би била историята на човечеството, ако Юда, най-добрият от учениците на Господа, не беше съществувал. Какво значение би имал за Юда фактът, че бъдещите поколения ще казват, че той е бил чудовище? Такава е съдбата на героите, на великите мъже тук, фада на Демиурга. Юда е знаел без съмнение, че по-късно за него ще се говорят лоши неща и че той ще бъде безмилостно дискредитиран, мразен и презиран от всички. Но какво значение би имало това за някой, който е дошъл да изпълни една съществена мисия, и то заедно с не кой да е, а един от спасителите на света? Ето защо Христос казал на Юда, Юда, каквото имаш да правиш, направи го бързо. Неговото предателство е било фундаментално за бъдещето на християнството. Какво е можел да направи Юда, след като успешно е завършил своята мисия, той трябвало да напусне света на Демиурга, тъй като вече нямал никаква работа тук. След като е завършил своята мисия, той е трябвало да се завърне в своя дом, в непознаваемия свят. Юда се самоубил. Традиционно ни се разказва, че Юда отишъл до едно дърво и се обесил. След като завърши своята мисия, един воин на духа, може да прибегне до самоубийството като начин за бързо напускане на Ада на Демиурга. Той може да го направи, защото не принадлежи на този свят. Както казахме, нито Създателят, нито законите му имат някаква власт над него. Самоубийството на един воин, на един свръхчовек на духа е едно нещо, а самоубийството на един спящ човек нещо друго. Ето защо самоубийството на Юда не е същото като това на обикновения човек, който се отчаива от най-малкото нещо в света на материята и сетне в един хубав ден се самоубива. Гностиците твърдят, че дървото, на което се е обесил Юда, било не някое друго, а дървото от Едем. Гностическото посвещение Посвещението е церемония, обикновено групово действие, в което на един кандидат се предава тайно знание, което ще произведе големи промени в него. Веднъж посветен, кандидатът никога вече няма да е същия. Когато едно посвещение е реално, истинско, то е повратна точка в живота на кандидата. Съществува едно преди и след, що се отнася до посвещението, тъй като в тази церемония се е случило нещо, което е променило неговия живот по един забележителен начин, нещо, което той никога не ще може да забрави. Познавал съм хора, които са получавали посвещения на различни места, но в никой от тези случаи не са забелязвали нищо особено. Несъмнено, това не са били истински посвещения. Но когато някой получи истинско посвещение, неговият опит в действителност е твърде поразителен и той никога не ще го забрави. Някои сравняват този опит, с това да бъдат поразени от светкавица посред церемонията. Тази светкавица е онова, което произвежда огромната промяна, която ще бележи живота на кандидата за винаги. Сега той никога вече не ще се завърне към онова, което е бил преди. За остатъка от своя живот, той ще остане съсредоточен върху целта, специфичното назначение на посвещението, което е получил. Всеки човек, рано или късно, ще трябва да избере един от двата единствени пътя – противоположни и непримирими, които са открити пред него – реализация на своята душа или реализация на своя дух. Няма трета възможност – пътя на дясната ръка към Демиурга чрез усъвършенствуване на душата или пътя на лявата ръка към непознаваемия Бог чрез освобождение на духа. Последното е това, което съставлява особената цел или назначението на едно посвещение, и за това съществуват единствено посвещение на душата или посвещение на духа. Целта и на двете е да улеснят достъпа на кандидата до съдбата, която той си е избрал. Важно е да се познават основните характеристики на двата вида посвещения, за да се разграничава правилно едното от другото. Много хора, които не са запознати с тези детайли, изпадат в капаните, които ще ги отведат право към паста на Демиурга. Лесно е да се направи грешка, тъй като трябва да се съобразяваме с маскировките и фалшификациите, както и с липсата на книги и информация. Нека разгледаме тези неща, които трябва да се имат предвид, за да сме способни да отхвърлим отровния плод, предлаган ни от слугите на Демиурга. Първо, целта на посвещенията на душата е крайното сливане с Демиурга. Това е от върховна важност. Ако някой ни говори за единение с Бога, изгубване на себе си в Бога, сливане на индивидуалното съзнание с единното съзнание, саматхи и така нататък, ние ще знаем, че си имаме работа с една религия, секта или езотерично движение, зад което стои Демиургът. И разбира се, посвещенията, които ще се дават, ще бъдат посвещения на душата, а не на духа. От друга страна, в посвещенията на духа, целта никога няма да бъде сливане с какъвто и да било Бог. В края на пътя, когато се осъществи тоталната конфронтация с Демиурга, посветеният ще трябва да се съпротивлява и да го отхвърли, да го изключи и да изключи себе си завинаги. В тези случаи става на дума не за самадхи, а за кайваля, абсолютното отделене. Но една специална кайваля не е само пълно отделене по отношение на всичко, създадено от Демиурга. Не. Истинската кайваля неизбежно включва пълно и абсолютно отделяне от самия Демюрг. Второ, в посвещенията, които водят към Демюрга, целта е да се отслаби аса на кандидата и той да бъде подтикнат да се отрече от него. Всяко религиозно движение, което работи в полза на Демюрга, ще придава голяма важност на нуждата да бъде разрушен асът на кандидатите. За да бъде сливането с Демюрга успешно, от основно значение е кандидатът да се отрече от своето аз. След като азът е бил дезинтегриран, празната черупка, в която посветеният се е превърнал, ще бъде скоро запълнена от демиурга. Този човек се е предал на демиурга като жертвено животно. Той е постигнал нищета, и тази нищета е била запълнена от демиурга. Целта на демиурга е била постигната. Този човек е изминал дълъг път за да приключи като се разтвори се фонзи, който го е създал. От друга страна, в посвещенията на Духа, целта е винаги увеличаването на аз, а и натрупването на мощ. Да се увеличава аз, а означава да се приближаваме до Духа. Ако азът не съществува, Духът не може да се прояви. Отричането от аз, а е отричане от Духа. Трето, в посвещенията на душата се говори за еволюцията, бъдещето и прогреса. Душата трябва да еволюира, докато се слее с Бог. Всяко творение еволюира към Бог. Човечеството ще продължи да се развива, докато се превърве в една универсална общност на душите. Светът става по-добър всеки ден. Обратно на това, в посвещенията на духа се говори за завръщане и за миналото. Светът се движи към своето израждане и унищожение. Няма нищо хубаво, което да се очаква от бъдещето. Същественото е възстановяването на нещо, което е било в миналото. За да поправим великата неправда, извършена от Демиурга и неговите шарлатани, ние трябва да се завърнем към това минало, за да дезактивираме всичко, да освободим това, което трябва да бъде освободено и да разрушим онова, което трябва да бъде разрушено. Четвърто. В посвещенията на душата човек ще чуе да се говори за състрадание, преданост, любов, щедрост и служба. Състрадание към всички същества, създадени от Демиурга. Любов към Демиурга и към другите хора. Любов към всичко, което е породено от диханието на Божествения живот. Службата се отнася до служене на другите хора и на учителите от Бялата Ложа и Демиурга, за да се възстанови плана на Земята също така се поставя ударение върху вината и разкаянието. От друга страна, в посвещенията на духа кандидатът е като воин, който е обявил тотална война срещу силите на материята. Човек не чува приказки за мир, а за мечове – борба за свобода и превземане на небесата с штурм. Не става на дума за любов, преданост и вина, нито за разкаяние, а за дълг, чест и мъст човек трябва да има предвид, че тъй като кандидатът се одухотворява, агресивността и отвращението към всичко, което е антидуховно и нечисто, материално и сътворено, в него ще се увеличава. Това е естествената враждебност на духа срещу Демиурга и неговото творение. Ако духът чувствуваше любов към Демиурга и неговото творение, това не би било дух, а душа. Душата е чиста любов. Духът е чиста омраза. Подробностите, които обявихме тук, ще ни позволят по-добре да установим на коя страна са тези хора или религиозни групи, които претендират, че помагат на другите. Когато ги слушаме или четем техните книги, ние ще знаем веднага дали те са на страната на Бога или на дявола. В тази ера на мрака, в която човек чува единствено приказки за реализация на душата, за силите на душата, и за усъвършенствуване на душата, е добре да се помни, че макар и преследвани и отричани, освобождението и реализацията на духа също съществуват. След като двата възможни вида посвещение бяха идентифицирани, ще продължим като разгледаме другите им особености. В гностическите посвещения човек получава определено тайно знание. Това не е какво да е знание, а такова, което произвежда забележими промени в кандидата става на дума за специално знание, което има силата да трансформира този, който го слуша. Този тип знание е от върховна важност за един гностик. За всеки гностик, спасението се постига не чрез вяра, а чрез знание. Това тайно знание, предавано чрез посвещението, не е краят на пътя, а началото. Това знание има силата да пробуди и подтикне кандидата към неговата крайна цел Освобождението на духа. Веднъж получено и изучено, това знание постепенно трансформира посветение на етапи. За да постигне желаната радикална промяна, окончателното преображение чрез духа посветеният трябва да се бори постоянно и неуморно. Споменът и въздействието от посвещението ще му придадват сила, така че той никога няма да се откаже или да забрави своята цел. В едно старо гностическо съчинение, открито наскоро и озаглавено Триморфната протеноя, се казва, че посвещението е едно познавателно преживяване, което носи духовна реализация. Казва се също, че това е процес на възхождане, което е победа над космоса и утвърждаване на онова, което е истинно. Говори се за знание, което освобождава и пречиства, за човеците, които търсят света на духа и за хората, които живеят в материята. Говори се за посвещения на етапи, които постепенно пречистват и изглаждат пътя на възхождането към духа. В тази книга Демиургът е наречен Великият демон. Обикновено има три посвещения. След промените, произведени от първото посвещение и когато посветеният е сметнат за подготвен, той ще получи второто посвещение, което ще произведе други видове промени в него. След това ще бъде извършено третото посвещение, което напълно ще изглади пътя към неговата окончателна трансмутация. Една друга особеност на посвещенията е, че те могат да бъдат индивидуални или групови. До сега говорихме за индивидуалните посвещения, когато човек решава да прекрачи прага и да бъде посветен. Във втория случай ще има един цял народ или общност, чието членове търсят тази трансформация заедно. Тези случаи са дори още по-редки, но е имало няколко такива в течение на историята. Друга ситуация е тази на самопосвещението, когато кандидатът чувствува, че е готов и решава да посвети сам себе си. Има също случаи на посвещения, получени по време на сън. По-нататък ще разгледаме по-подробно последните два случая. Как е било осъществявано едно гностическо посвещение в миналото? Всички гностически книги, които описват процеса, са били унищожени. Нека погледнем при враговете на гностицизма, които от друга страна са имали възможността да прочетат тези книги. Ириней Лионски е бил един от тях. Той написал съчинение в пет тома, наречено Adversus HRSS. Само първият том, който лесно може да се намери и в който Ириней осмива гностическите идеи, е бил преведен. Другите томове са на гръцки и латински, скрити в някоя трудно достъпна библиотека. Това е разбираемо, тъй като вторият том се занимава с идеите на великия гностик Маркион, а е желателно хората да узнаят за неговите идеи или да прочетат безсмъртния му труд Антитеза, например. Враговете на гностицизма са се опитали да направят така, че никой човек да не може да бъде просветен от труда на Маркион или пробуден от него. Не би се допуснало една от религиите на Демиурга да се провали, но третият том, най-добре скритият, е този, който описва гностическите посветителни церемонии. Щом дори тези книги, написани не от някой друг, а от свети Ириней и изпълнени с клевети и ирония срещу гностицизма, са тъй ревниво пазени. Какво бихме очаквали в случая на една автентична гностическа книга? Голямата изследователка на гностицизма, Елейн Пейджелс, е имала достъп до третия том на Ириней Лионски и в своята книга «Гностическите евангелия» тя описва някои подробности относно гностическото посвещение. Пейджелс ни казва, че тогава кандидатът вече е осъзнал, че досега е почитал и е служил на Демиурга, който до този момент е бъркал с истинския Бог. По време на церемонията на посвещението, кандидатът се обръща към Демиурга, обявявайки своята независимост от него и от неговото творение, казвайки му, че той вече не принадлежи на неговата сфера на влияние и че се е издигнал над всичко това. Посветеният приема Непознаваемия Бог отхвърля авторитета на Бога Създател – и неговите заповеди и обявява, че е бил завинаги освободен от властта на Демиурга. От този момент нататък неговите отношения с Демиурга ще бъдат напълно различни. Посредством посвещението, посветеният е променил радикално своята връзка с Бога Създател. Той се е отделил от Демиурга и всяко творение. Той се е отделил от своето тяло и душа. Сега той е отвъд законите, които управляват света на материята и времето сега той е отвъд всичко, освен своя дух. Нека сега да се върнем към темата за самопосвещението. Има човеци, които са се пробудили от части и отчаяно търсят път за освобождение на своите духове. Тези човеци могат да се посветят сами и да произведат трансценденталната промяна, която ще ги отведе до духа. Тук ще предам формулата за самопосвещение, която съм развил и прилагал към себе си. Нощем, в леглото и готови за сън, всички, които искат, могат умствено да повтарят следното, докато не заспят. Аз искам да се отделя от Бога Създател и Неговото творение. Аз искам да се отделя от материята и времето. Аз искам да се отделя от Моето тяло и душа. Аз искам да се обединя с Моя дух. Аз искам Моя дух да бъде освободен. Аз искам да бъда Моя дух. Аз съм Моя дух. Тази формула за самопосвещение. Произвежда невероятни и поразителни резултати. Все пак, тя трябва да се прилага с предпазливост. Поне отначало ще е по-добре, тя да не се практикува всяка нощ. Този тип нощно само посвещение ни води до случаите, в които посвещенията биват получавани по време на сън. В тези случаи кандидатът излиза от своето физическо тяло и церемонията се осъществява в другите измерения на сътворената Вселена. Има посветени, които са получили едно, Две, дори три посвещения по време на сън. Други са получили първото на физическия план, а останалите извън него. Всеки случай е уникален и няма два еднакви. По време на посветителните церемонии, извършвани по време на сън, кандидатът, макар и далеч от своето физическо тяло, е напълно съзнателен за това, което се случва. Не само посвещенията на духа, но също и тези на душата могат да бъдат получавани в другите измерения. В моя случай, аз обикалях света в търсене на някой, който би могъл да ми даде истинско гностическо посвещение в продължение на много години. Накрая открих, че този човек е живял през всичките тези години на по-малко от 100 метра от моя дом. Аз бях търсил в далечни страни това, което е било на една ръка разстояние. Когато отидох, и почуках на вратата му, ми бе казано, че той наскоро е напуснал този свят. Разочарованието ми беше толкова голямо, че си помислих, че единственият начин да получа автентично гностическо посвещение би било да се посветя сам, по време на сън, в другите измерения на сътворения свят. Сега ще разкажа някои от преживяванията, които ми се случиха. Една нощ, през която бях чел преди да си легна зеленото лице, един роман от Густав Майринг, аз мислено повторих многократно: Аз искам освобождението на моя дух и после заспах. Беше изминал половин час, когато ме събуди една ярка светлина. Държах очите си затворени, но можех да видя ярката светлина. Всичко около мен беше светлина. Аз бавно отворих очи, и осъзнах, че тази интензивна светлина изпълва цялата стая. Помислих си, че някой е влязал в къщата и е запалил светлините, но не, светлините бяха изключени. Това беше една различна светлина, странна светлина, каквато не бях виждал никога преди. Без да се движа, огледах цялата стая и открих, че светлината идваше от един от тъглите. Един лъч светлина, излизаше от тъгала и вече бе изпълнил стаята, строейки като ярка мъгла, която обгръщаше всичко. Когато се сблъскваме с такива явления, ние трябва да опитваме да не се боим и да помним, че страхът не съществува за духа. Духът не се бои от нищо, защото той е неразрушим, безсмъртен и вечен. Друга една нощ, след като бях прочел няколко страници от книгата «Теория на вечния живот» от Родни Колин, аз реших умствено да повтарям думите, аз искам да получа посвещение на духа, докато не заспя. 40 минути по-късно бях събуден от същата светлина като преди, но сега в стаята имаше двама души. Държах очите си затворени, но почувствувах, че двамата мъже са там, до леглото ми. Помислих си, как са могли да влязат, щом вратите и прозорците са затворени и само аз имам ключове за къщата? Страхувах се да отворя очите си, страхувах се да ги погледна и се боях, че те ще забележат, че съм се събудил. Чух странен и могъщ глас. Повикани и ние дойдохме, а сега ти се страхуваш. Продължавах да държа очите си затворени и не отговорих. Исках да избягам, но се боях, че те ще ме нападнат, ако се опитам. Сетне чух. Ти не си напълно подготвен, а сетне няма друг начин. Веднага след това, те забиха в главата ми някакъв вид игла, без да ми дадат време да реагирам или да се защитя. Почувствувах, че инжектират някакъв вид течност в мозъка ми, използвайки нещо, което ми изглеждаше като някаква метална спринцовка или нещо подобно. После заспах. От този ден нататък аз почувствах в себе си една дистанция по отношение на света и знаех без съмнение точно каква бе целта, на която трябваше да посветя всичките си усилия през остатъка от моя живот. Също така забелязах, че моите съмнения и съмнения относно най-прекия път към духа са изчезнали. Страхът от човека е знак, че той все още се отъждествява със сътворения свят и неговите закони знак, че той все още обича материята, своето тяло и душа и не желая да ги изгуби. По тази причина, неговото отделяне от всичко сътворено трябва да бъде постепенно. Като напредва в своето одухотворяване, страхът му намалява, докато същевременно, както вече казахме, неговата враждебност към нечистото и ефемерното се увеличава. Това е доказателство, че човекът се приближава до своя дух. Години по-късно имах подобно преживяване след мислени повторения преди заспиване. Същата светлина и същите мъже се появиха. Този път същият глас каза: Сега вече няма никакъв страх. И след това те насочиха един странен инструмент към главата ми, който излъчи нещо като лазерен лъч. Тогава един странен символ с ромбовидна форма беше гравиран от този лъч върху главата ми. След това второ преживяване, не толкова насилствено като първото, аз забелязах, че бях започнал да се приближавам повече до моя дух, без да се оглеждам назад или настрани. Пътят ми бе напълно разчистен пред мен, и сега аз трябваше само да го извървя. Третото посвещение има за цел да улесни и помогне на окончателната трансмутация истинското спасение истинското освобождение на духа с всичко, което казахме до тук, сега сме в положението да отговорим на трите фундаментални въпроса, които човек рядко понякога си задава в живота. Тези три въпроса са Кой съм аз? Защо съм тук? Какво трябва да направя в този живот? Кой съм аз? Аз съм един несътворен и вечен дух, окован в сътвореното и ефемерно тяло душа, затворен в материята. Защо съм тук? Тук съм, за да бъда употребяван като лабораторно животно в един безумен луд експеримент, замислен от един ниж бог. Този план изисква един вечен дух да бъде затворен, за да се използва неговата антиматериална сила да подтиква еволюцията на това нечисто смъртно чудовище, наречено тяло-душа. Силата на духа е от съществено значение, за да може човекът в един момент да достигне крайната цел, за която е бил създаден неговото преобразуване в демиурга. Тази антиматериална енергия, способна като такава да изложи цялото творение на опасност, е частично дезактивирана и намалена, за да може да се използва безопасно. Ето защо духът трябва да бъде окован и объркан. Така че да съдействува само с една извънредно малка част от своя потенциал в злокобното дело на демиурга. Какво трябва да направя в този живот? Аз трябва да се пробудя. Аз трябва да осъзная своята действителна ситуация и да намеря изход от нея. След това аз трябва да се освободя и да избягам от този затвор. Сега след като сме отговорили на трите въпроса, да видим какво може да ни каже по въпроса Густав Майринг, великият посветен гностик, който успешно е преминал през това преживяване. В своята дълбока и необикновена книга «Зеленото лице» Майринг ни дава ключа към процеса на освобождение на духа. Нека разгледаме тези въпроси тук, защото те дават пълен отговор на третия въпрос, който зададохме относно това, което трябва да направим. Сетне ще добавим и някои други неща. Майринг казва: Второто раждане е духовно. Второто раждане е когато Духът се освобождава. Второто духовно раждане ни води към вечен живот. Майринг ни дава една техника и препоръчва една практика, която следва освоим. Вие трябва да се молите на Духа, защото единственият, който може да ви чуе, е Духът. Вие трябва да му говорите да се молите само на него. Тук Майринг Казва, разбира се, че непознаваемият Бог е много далеч от обикновения човек, а Демиургът, който навярно би могъл да го чуе, е съдник, който никога не променя своите кармични присъди, за да удовлетвори една незначителна молба от един незначителен човек. Всичко, което остава, е да се моли духа. В случая с човек, който се е пробудил и освободил, нещата са различни той наистина ще може да променя волите, законите и съдбините. Но ако обикновеният човек иска да бъде чуд, той ще трябва да говори на своя дух. Майринг казва, ако искаш да се молиш, моли се на своето невидимо аз, то е единственият Бог, който ще чуе твоите молитви. И добавя също, ако искаш да ускориш нещата, помоли духа си да те води към великата цел по най-краткия път и той ще го направи. Така, за да напредвате към тази велика цел, вие не бива да поглеждате назад, настрани или да се разсейвате. Вниманието не бива да се отклонява от множеството изкушения в света. Вие трябва да удържате погледа и волята си фиксирани върху тази велика цел. Майринг ни дава и някои добри идеи, които бихме могли да приложим на практика през нощта. Когато сме си легнали и се готвим да заспим, ние можем да повтаряме на ум изречения, подобни на следното: Аз искам да се обединя с теб, вечен дух. Аз искам да се пробудя. Води ме към великата цел. На следващата сутрин непременно ще забележим промени, но много малко човеци говорят на своя дух. И все пак, повечето от тях спят като кучета. Според Майринг, освобождението на духа е единственото смислено нещо, което човек може да направи през живота си. Това е единствената задача, която той трябва да изпълни и няма нищо друго, което да оправдава губенето на време, всички други дела са безполезни. Това е единствената задача, действително най-важната, на която човек може да посвети своя живот. След като духът бъде освободен, тялото и душата на човека биват одухотворени от него. Това е великата цел на Майринг – духът да преобрази тялото, така че тялото да бъде одухотворено и трансмутирано от духа. Колко ужасно би било за Демиурга, ако това се случеше. Той е създал тялото и душата на човека за друга цел – да се уподобяват на него и да се преобразуват в него. А вместо това сега човекът се е преобразил в дух, не само, че затворникът се е освободил, но нещо повече. Той е овладял едно къще от творението на Демиурга. Демиургът е създал човека, така че той да еволюира, докато бъде преобразуван в канал, през който да се проявява самият той, неговия създател. А неочаквано човекът се е преобразил в инструмент за проявлението на духа. Освободеният дух изтръгва най-същественото му творение и проваля плановете му. Демиургът е направил човека, така че той да му се възхищава, и да го боготвори, а се е случило обратното. Тялото и душата на човека са били преобразени от духа в страховити противници на Създателя и неговото творение. Майринг казва, че когато човек бива преобразен, той осъзнава абсурдността на всичко. Той постепенно забелязва, че другите хора не са нещо повече от привидения и призраци, а и че той самият също винаги е бил такъв. Един човек – преобразен по този начин, изпитва най-ужасната самота, която можем да си представим. Но постепенно той ще се адаптира към това ново състояние, ще надвие всички низши качества и самотата, която е чувствувал от начало и ще се озове в едно ново царство – Будността. Майринг казва, че Будността е пробуждането на Бесмъртното и Вечно Аз. Човекът се е пробудил и сега за него няма вече сън. Той е в състояние на постоянна будност, подобно на Каин, безсмъртния. Единствено човекът, който се е пробудил и е одухотворен, става безсмъртен и вечен, и дори пралаята не ще може да го унищожи. Но всичко това не се случва от само себе си. То е само една далечна възможност. За да постигне това, човекът ще трябва да положи върховно усилие. Майринг добавя, че когато един дух е освободен, цялото творение се освобождава по-малко. Когато едно тяло и една душа бъдат одухотворени и трансмутирани от духа, цялото Творение се одухотворява до известна степен. Ние казваме, че върховното гностическо дело засяга целия космос. Майринг, казва следното. Ако един човек бъде дълбоко преобразен, неговото дело никога не ще загине. Той ще отвори от дупка. Която никога няма да се затвори отново. Макар другите да не осъзнават, той ще е разкъсал мрежата, която държи човечеството в плен. Според Майринг, когато духът поема контрол, човекът преобразен по този начин може да живее в различни измерения едновременно, тъй като той е променил пространството и времето. Той е цар в тези светове, превърнал се е в господар на цялото това творение и може да се пренася от едно място на друго. Или и може да бъде на различни места едновременно. Такова е могъществото на Духа. С това приключва нашият преглед на основните гностически идеи на Майринг. Сега да видим какво ни казва изначалният гносис за процеса на освобождението на Духа. За да започне процеса, човек трябва да избере един от своите асове най-силния, най-подобния на своя дух. Другите асове са без значение. Единствено този има значение асът на Духа. У всеки човек, Съществуват много асове, но само един. Съответствува на Духа. Останалите са асове на душата. Тези последните насърчават човека да обича Бог, да обича ближния си, да обръща и другата буза, да споделя всичко с другите, да сътрудничи в Божието дело и така нататък. И обратно, асът на Духа е най-големият противник на Създателя и Неговото творение от съществено значение е да се разграничават от една страна аз който съответствува на духа и непознаваемия Бог, а от друга, другите асове, истинските легиони на дяволите. Светито Тома е казал, различавай, за да обединиш, а един гностик би казал, различавай, за да отделиш. Различавай, за да можеш по-добре да разграничаваш, да поставяш всичко на мястото му, да приемаш доброто и да отхвърлиш злото. Приеми това, което ни пробужда и освобождава, и отхвърли онова, което ни оковава и затваря. Разграничавай, за да разделиш и отделиш двете непримирими страни, вкопчени в борба вътре в човека. Разграничавай и отделяй, за да прекратиш объркването и да поставиш всичко там, където му е мястото. Духът в човека представлява непознаваемия Бог тялото и душата на човека представляват Бога Създател. Това са нещата, които трябва да разграничаваме – доброто и злото в човека. Вече казахме, че човек има два пътя пред себе си и трябва да избере единия от тях – пътя на духа или пътя на душата, да увеличи аз, а или да се отрече от него, да бъде отражение на непознаваемия Бог или на Демиурга този, който избере пътя на душата, ще бъде разтворен в демиурга. Този, който избере пътя на духа, ще трябва да се изправи срещу демиурга и да се сражава лице в лице с него, единствения начин да освободи духа. В тази последна битка демиургът ще бъде великата разтворителна сила, наричана също кундалини, демиурга в човека. Ако войнат се провали тук, той не ще има втори шанс през тази манвантара неговото аз най-вероятно ще бъде разбито на хиляди фрагменти. Войнат ще умре или ще полудее. Има много такива случаи в психиатричните болници, войни, победени от силата кундалини на Демюрга. В най-добрия случай, той ще бъде превърнат в постоянен почитател на Създателя или учител от бялата ложа. От друга страна, ако азът на духа е достатъчно силен, той ще може да победи Демиурга Кондалини и да освободи духа за винаги. Войнат ще изгуби съзнание за кратко време и после ще възкръсне като дух. Нещо повече, войнат ще може да овладее силата Кондалини и да я използва срещу самия Демиург. Имало е също и такива случаи, в които войнат е бил до толкова наситен с духовна сила, че Демиургът Кондалини е отказвал да се сражава с него, и войнат е трябвало чрез различни средства да го принужди и се яви и да се бие. В тази последна битка, толкова съществена и окончателна, войнат би могъл да изгуби всичко за през тази манвантара или да спечели всичко за цялата вечност. Кой войн не би бил нетърпелив да започне тази битка? Ако войнат има успех, ако той успее да изгради мост до духа и да го освободи от неговия затвор в материята, постигайки истинско спасение, пред него отново се разкриват два пътя. Той е победил Демиурга, причинил е един трус в цялата Вселена и отново се е оказал притежаващ при същите сили на духа, безкрайно по-висши от онези на Бога Създател. Но той отново ще трябва да избира между две възможности. Единият от тези пътища е да се върне в царството на непознаваемия Бог – от което е дошъл и никога да не се завръща в Ада на Демиурга. В този случай той ще се върне към това, което е бил преди да бъде затворен в материята. Другият път, който повечето от освободените духове избират, е да остане в този свят, за да се бори за освобождението на другите пленени духове. Следователно, успелият воин или изоставя своето тяло и душа завинаги и се завръща в света, от който е дошъл, или решава да остане тук. И да продължи борбата за освобождението на затворниците на Демиурга. Ако реши да остане, той ще трябва да се превърне в Спасител на човечеството и света. Един безсмъртен и вечен дивя, нов член на черния орден на войните на духа. Когато един освободен дух избере да остане в фада на Демиурга, за да продължи борбата, докато и последният от окованите духове бъде освободен, той ще трябва да използва своето тяло и душа като инструменти но старото му тяло и душа, създадени от Демиурга, не са годни да съдържат един дух, който е разкъсал луковите и възстановил своите сили. Те биха били незабавно дезинтегрирани. Най-напред духът ще трябва да трансформира своето тяло и душа. Първоначално нечисти, направени от смъртната демиургична материя, тялото и душата ще бъдат трансмутирани от духа в божествена и вечна материя, неразрушимата въджра нечистотията и диханието на Демиурга ще станат по този начин чисти и великолепни. Те ще образуват една единствена същност с духа, неразделима и неразтворима за цялата вечност. Така духът ще бъде покрит с ваджра, божествената материя, която ще му позволи да действува и да пътува през пространството и времето в плоскостта на Демиурга и същевременно да произвежда синхронистични феномени почти постоянно ваджрата, произлизаща от преображението на нечистата материя от един освободен дух, е червена като кръв и по-твърда от диамант. Ваджрата е неразрушима и вечна. Тя не може да бъде разрушена от демиурга, когато манвантарата приключи. Триумфалният дух е отнел от демиурга част от неговото творение, едно тяло и една душа, и ги е трансформирал в божествена материя, върху която демиургът няма контрол. Сътвореното е било трансмутирано в несътворено чрез могъществото на духа. Демиургът е създал тялото и душата на човека, за да бъдат използвани като затворническа килия на духа. А освободеният дух сега ги използва като средства, за да се противопоставя на делото и плановете на Демиурга. Времето за отмъщението на духа е настъпило. Казахме, че духът е станал, е станал една единствена божествена същност със своето тяло и душа сега той винаги ще бъде един дух, душа, тяло за цялата вечност. Това същество ще има същите физически черти, каквито е имал войнат по време на своята трансформация. Млад, стар, блондин, брюнет, същите физически черти, каквито е имал по време на своето преображение в божествената материя на неразрушимата въджра. Казва се, че в този процес на освобождение и триумф на тялото и душата са умрели и в последствие са били възкресени. Духът ги е спасил и ги е интегрирал в себе си. Духът, сега покрит с тяло душата от Ваджра, също е станал различен от другите духове. Той никога вече не ще бъде същият, какъвто е бил преди своето затваряне от Демюрга. Един свободен дух от непознаваемата плоскост. Той е решил да остане в демиургичния ад, и да бъде надарен с неразрушима ваджра за цялата вечност. От сега нататък ваджрата винаги ще бъде отличителния белег и характерна черта на духа, съвършеното доказателство за неговия триумф над сатанинския демюрк и отличителен знак на неговото преображение в спасител на човечеството и света. Тялото и душата, обоготворени и одухотворени от духа, ще бъдат трофеят, който духът ще развява вечно като сувенир от неговото триумфално преминаване през перверзния свят на сътворената материя. Има един древен гностически текст, в който историята на книгата Битие се разказва от гледната точка на змията Луцифер, който е бил изгубен преди 1600 години и по чудо открит отново през век в Накхамади, Египет. В този текст, наречен свидетелството на истината, се споменава за влиянието на освободения дух върху царството на Демиурга. В някои от текстовете от Нак Хамадини се говори за възкресението на тялото след смъртта. Само един освободен и победил дух може да гарантира истинско възкресение и спасение. В християнския мит се откриват ясни намеци за действието на духа, доказателство за гностическия происход на тази религия когато ни разказват, че са отишли да търсят тялото на Христос в гробницата и не са го намерили, те ясно ни казват, че това тяло е било от ваджра и че то си е отишло заедно с духа. С други думи, става на дума за един истински спасител на човека и света. Това е най-доброто доказателство. Ако искаме да знаем дали един водач на човечеството е автентичен пратеник или спасител – най-доброто нещо, което можем да направим е да отидем и да потърсим тялото в гроба му. Ако не го намерим, това е защото тялото е било от ваджра и си е отишло в съвършено единство с духа. Нещо повече, в християнството никога не се е твърдяло, че Христос се е слял с Бога или че е бил обединен с Бога. Напротив, винаги се е казвало, че Христос е със своето тяло, седнал от дясната страна на Бог. Когато казват със своето тяло, можем да добавим от ваджра. Тези намеци са ясни. Христос е отделно същество, а Бога, за който се споменава, не може да бъде Богът Създател, Демиургът. Ако освободеният и триумфален дух навлезе в непознаваемата плоскост, той винаги ще прави това с новото си тяло от червена ваджра, от което духът не ще може да се отдели през цялата вечност. Човекът, прероден по този начин, е двойно роден без смърт, безсмъртен и вечен. Такъв човек, който се е освободил от Демиурга и неговата верига от превъплъщения, който окончателно е скъсал с всичко сътворено и нечисто, винаги ще причинява огромен трус в сътворената Вселена. Когато един дух освобождава себе си, цялото творение се освобождава по-малко. Когато един дух успее да се освободи и да победи Демиурга в челен сблъсък, последният губи сила и връзките, които държат в плен другите духове, също стават по-слаби. Когато един дух е решил да остане фада на Демиурга, той ще се бори неуморно, докато всички духове не бъдат освободени. И той ще продължи да се бори, докато отслабеният Демиург не престане със своите перверзни дихания от манвантари и пралаи, докато той не може вече да създава нищо и накрая изчезне. По този начин, всяка дуалност ще е изчезнала и светът отново ще бъде само един – вечното царство на истинския и непознаваем Бог. От автора За разлика от другите ми книги, тази има странен происход – тя беше получена в нейната цялост по време на сън между юли и ноември г. Когато се събуждах всяка сутрин през тези 4 месеца, в умът ми имаше изречение или параграф, които после щяха да станат цялостното послание, развито под формата на книга, която аз скоро се захванах да напиша, боейки се да не го забравя. Това беше сякаш посещавах университетски курс в моите сънища, в който бях обучаван за всякакви видове странни неща. В един от тези сънища аз видях някакъв учител или наставник, който ми каза: Отдели се от останалите ми ученици, понеже трябва да ти поверя различна задача. Попитах го за името му и той каза нещо като Луисифел или Луисфел. Такива бяха моите преживявания по време на месеците, докато траеше този феномен, след което тази форма на контакт по време на сън престана напълно. Когато събрах всичко, което бях написал, осъзнах, че в мен се бе получила една значителна промяна и че вече не бях онова, което съм бил преди. Написването на тази книга ме беше преобразило напълно и може би необратимо. По-настоящем проучвам дали няма някакъв вид скрито послание или скрит ключ, все още не открити в тази книга. Хосема Херо Арагон. Огласител на изначалния гносис.